Другата цивилизация. Да направим малко пътешествие към основите на трансърфинга, що се отнася до финоматериалните същности, тъй като темата е сериозна и значима. Трансърфингът изправя читателя пред един шокиращ факт, целият ужас от който не всеки е способен да осъзнае и да приеме. Защото е по-лесно да се живее в иллюзорен, но по-комфортен свят, отколкото в плашеща, но правдива действителност. Иллюзията е, че мотивациите и постъпките на човека се намират под контрола на съзнанието му. В действителност това не е така. Учените напразно изследват психиката като самостоятелен обект, като свойство на човешкия разум. Въпросът не е как е устроена човешката психика, а че разумът няма свободна воля, той е управляван отвън. И не го правят учителите, чиновниците и началниците, а същност и от финоматериалния свят. Както е известно, мисловната енергия не изчезва безследно. Когато група хора мислят в една насока, техните мисловни вълни се наслагват и в енергийния океан се създават невидими, но реални енергоинформационни структури – махалата. След като се родят, те започват да се развиват самостоятелно. Стремят се да подчинят хората, елементи на структурата им, на своята воля, но го правят неосъзнато, тъй като нямат разум. Не може да се каже, че махалата са някакви зли сили. Повече приличат на растения паразити или на псевдоживи програми, които, вградени в структурата, определят поведението й. Махалата съществуват в финия свят като надстройки над всяка човешка общност, независимо дали е семейството, училището, предприятието или държавата. Може да ви се стори невероятно, но хората не си дават сметка, че неволно действат в интерес на махалата. И все пак това е факт. Всяка структура живее и се развива не просто вследствие на насочените действия на хората, нейни елементи. Тя се управлява от махало, също както работата на автоматичния механизъм се управлява от алгоритъм. Членовете на структурата могат да извършват произволни действия, но те не са свободни в мотивациите си и по правило са принудени несъзнателно да действат в нейни интерес. Махалата се хранят с човешката енергия. Когато сте ядосани от нещо и изразявате бурно негодуване, вие отдавате енергия на махалото. Всичко, което потенциално е способно да предизвика силни негативни емоции у вас, се провокира от махалата. Негативната енергия е любимото им блюдо. Целият ужас е, че те не само поглъщат енергия, но и по някакъв начин принуждават хората да се държат така, че да я отделят все повече. Ако сте напрегнати или загрижени, хората ще правят точно това, което ви дразни, и то именно сега, когато искате да ви оставят на мира. Децата обръщат всичко наопаки, макар до сега да са били мирни. Някой до вас започва да ви досажда. Разни субекти ви се мотаят в краката и ви натрапват проблемите си. От всякъде напират някакви пречки. Ако очакваш някого нетърпеливо, той не идва. Ако не искаш да виждаш някого, непременно ще се появи. И тъй нататък. И вие самите можете да потвърдите, че светът частичко ви лази по нервите. Разбира се, за всеки го в различна степен и по различен начин. Но същността е една. Ако в дадения момент нещо може да ви изкара от равновесие, то, кой знае защо, напук се случва. Да предположим, че бързате за някъде и се боите да не закъснеете. От този момент всичко започва да работи против вас. Хората ви препречват пътя и си ходят бавничко, а вие не можете да ги заобиколите. Нужно ви е по-скоро да влезете през вратата, а там буквално се е извила опашка от мързели, които едва си влачат краката. На улицата с автомобилите става същото. Всички сякаш са се наговорили срещу вас. Този натиск отвън става все по-интензивен, колкото повече се натрупва напрежение. Колкото сте по-напрегнати, толкова по-активно ви пречат околните. Но което е интересно, те изобщо не се държат така умишлено. Дори и не подозират, че пречат на някого. Цялата работа е, че движещата сила, формираща несъзнателните мотиви, не е вътре в човешката психика, а извън нея. Възниква въпросът, как да се противопоставим на влиянието на махалата? Трябва да престанете да бъдете мида, която реагира негативно на всеки дразнител. С други думи, да поддържате осъзнатостта си и да не се поддавате на провокации. Съзнателно да спрете да реагирате на дразнителите и тогава те ще престанат да ви дразнят. Но и това не е всичко. В света стават много по-мащабни и страшни неща по вина на махалата. Войни, революции, борба за пазари на суровини и продукция, конкуренция, тероризъм – всичко това е само върхът на айсберга, който може да се види.
В невидимата, финоматериална основа на тези явления стои несекващата битка между махалата. Точно те провокират практически всички конфликтни ситуации, тъй като се хранят с енергията на конфликтите. От другата страна на дуалистичното огледало, на финоенергиен план, стават такива неща, за които мнозина биха предпочели да не знаят. Ще попитате, как е възможно това? Нали хората по своя инициатива воюват помежду си? И все пак реален инициатор са махалата. Да вземем, например, една относително примитивна структура – мравунъка. Науката не може да даде точен отговор как се управлява колонията. Очудващото е, че в мравунъка има ясно разпределение на задълженията, но липсва йерархия. Защо тогава всички насекоми действат съгласувано като в организация с централизирано управление? Мравките общуват помежду си чрез отделяне на ароматни вещества – феромони. Миризливите пътечки им позволяват да намират пътя към дома си и към храната. Но по какъв начин информацията се предава едновременно на всички членове на колонията? Не може да става и дума за някакви висши форми на информационен обмен между мравките. Иначе защо да използват този примитивен начин на миризмите? И така, какво обединява отделните членове в организираната колония? Махалото. Едновременно с образуването и развитието на структурата се формира енергоинформационната същност, която поема функциите на управление и стабилизиране на тази структура. Между махалото и елементите на структурата има преки и обратни връзки. Махалото съществува за сметка на енергията на своите привърженици и синхронизира дейността им, като ги обединява в организирана общност. Същото се отнася и за човешкото общество, всички процеси се развиват под контрола на тези финоматериални същности. Ние стремително се превръщаме в матрица и това съвсем не е фантастика. Разбира се, нещата са малко по-иначе, отколкото в известния филм, където хората се отглеждат в килийки, а целият им живот е виртуална илюзия. Но реалната ситуация вече е много близка до това състояние. За да се натика човека в матрицата, е необходимо да се омотае в мрежа, изградена на принципа на зависимостта. През последните години се появиха маса нови зависимости. Храненето се превърна в тъпчене, заради което страдат от затлъстяване. Виртуалната компютърна реалност роди пристрастяване към игрите и интернет. Без мобилните телефони хората вече са тъжни и самотни. Най-страшното е, че заробен от системата, човек губи не просто свободата на избора, започва да иска именно онова, което е изгодно на системата. Такива процеси се развиват по целия свят. Затова задачата ни е да се запазим осъзнати, за да не се събудим една сутрин в килийката на матрицата. Много приличаме на хранителна среда, която махалата специално отглеждат за целите си. Човешкото общество е устроено така, че не може да съществува без тях. Но и те се нуждаят от нас. Съзнателният човек може да използва махалата за свои цели. Съществуват ред възможности, но това е друг разговор. Нима махалата съществуват реално? Трудно е да се повярва. Например, когато започва футболен матч, над стадиона увисва обект в формата на малък балон. Той е невидим, тъй като съществува в фините нива, но от него се проточват реални енергийни лъчи или пипала към всеки играч и фен. С нагнетяването на емоциите махалото се изпълва с енергия и нараства. От хората енергията преминава в балона. В някакъв момент от него по лъчите се излъчва импулс и феновете се взривяват. Махалото постепенно се разраства в огромен черен облак, той управлява чрез лъчите си играчите и феновете като марионетки, правейки всичко страстите да се нажежават все повече. Когато играта свърши, облакът се свива до обикновен балон и отлита. Нима си живеем и нищо не знаем за това? Излиза, че е така. Изглежда странно, защото махалата са извън зоната на нашето възприятие. Например, пчелите също не възприемат хората. За пчелата човекът е несъществен обект, на когото може да не обръща внимание, докато не се превърне в пряка заплаха. Просто ще го ожили, без да се замисля кой или какво е, и толкова. Пчелата не осъзнава нищо, тя е потънала в дълбок сън и действа по строго определен алгоритъм. Всичко, което няма пряко отношение към алгоритъма на съществуването й, е извън зоната на възприятието й. Нейната цел е да прави мед. Защо? Няма значение, трябва и то и то. А че този мед после изчезва някъде, също няма значение. Нивото на осъзнатост на пчелата не й дава да се издигне до разбирането на факта, че някой взема меда от кошера.
По същия начин нивото на осъзнатост на човека не му позволява да осъзнава много неща. Затова е нужно да се събудим, и то качествено, което и се опитваме да правим, занимавайки се с трансърфинг. Като е необходимо не само да узнаем, но и да си изясним ситуацията в подробности, да я почувстваме. Защото повечето от онези, които разбраха за съществуването на махалата, продължават да си живеят както преди. Има там някакви махала и какво от това? Не е важно. Сънят продължава. Мързи ги да поддържат постоянно осъзнатостта си. Поки струва ли си? Според мен ние не заслужаваме високото звание Noto Sapiens, разумен човек, защото пътят на техногенната цивилизация ни води към още по-дълбоко потъване в съня във високоразвитата матрица, а всъщност в кошера. Аз ви предлагам друга класификация. Умният човек е този, който много знае. Разумният разбира това, което знае. Съзнателният човек осъзнава онова, което разбира. Така изглежда стълбицата от осведоменост до знание и просветление. За сега се намираме на най-долното изтъпало. Кой печели от превръщането на нашия свят в матрица? Никой не печели. Системата, матрицата, се създава сама като синергетична, самообразоваща се структура. Може да ви се стори, че матрицата е идеалната среда за махалата, в която им е по-лесно да управляват хората и да пият енергия от тях. Всъщност тази структура е обречена на самоунищожение. Матрицата се създава в процеса на подреждане на всичко. Хората в нея заприличват на киборги, които изпълняват определените им функции и са задължителен елемент от системата, без тях тя просто не може да съществува. Когато всичко е подредено, битката на махалата спира и на върха на иерархията застава едно глобално махало. Но щом вътрешните противоречия се премахнат, а конфликтите замират, системата изпада в колапс като умираща звезда и се взривява. Или просто умира. До такъв финал ще стигне цивилизацията, ако тръгне по пътя на изграждане на матрицата. Но какво ще стане в действителност, никой не може да предскаже. От няколко години си имам нещо като измислен приятел, дори не знам каква аналогия да използвам, изпълняващ функциите на надзирател. Тогава още не бях попаднала на вашия сайт и не подозирах за трансърфинга. Той започна да ми се явява на сън, после да присъства в реалността. Това е животно. То постоянно ме пази от негативни мисли, напомня ми за осъзнатостта и че всички проблеми имат решение, с други думи, прави всичко, което се очаква от надзирателя. Само че не ме смятайте за шизофреничка, това не са видения или халюцинации, аз го виждам с вътрешния си взор. Дори на мобилния си телефон имам напомняне за него, което ми помага да не се въвличам в чужди игри. Въпросът ми е, дали тези неща не са персонифицирани махала? Според определението махалото е енергоинформационна същност, която възниква, когато група хора започват да мислят в една посока или когато между тях се появява някаква връзка. За да се роди махало, са необходими минимум двама души, един не може да го създаде. А това, за което говорите, е нещо като виртуален ангел-пазител. Вие сама сте си го създала, материализирала сте го от пространството на варианти. Настройвайки се към сектора на ангела, вие осветявате неговия кадър със своята мисловна енергия и ако осветяването продължи достатъчно дълго, той се материализира. Макар и да не може да се пипне, той е също толкова реален като вашите мисли. Съществува за сметка на вашата мисловна енергия, но той не е махало. Просто свети като лампичка, докогато го подхранвате, мислейки за него. Ангелът започва да живее свой, независим от вас живот. Разбира се, до известна степен и вие самата определяте поведението му, но не до край. Може да се каже, че той е подобен на сън и затова е способен да действа самостоятелно, докато вие самата сте само наблюдател, сънуващ. И това не само е нормално, това е прекрасно. Не зная доколко той е независим от вас, само мога да кажа, ангелът ще действа във ваш интерес, ако вие очаквате това от него. По същия начин сънят се развива съобразно с нашите очаквания. Можете да попитате, съществуват ли истински, невиртуални ангели-пазители? Нямам на разположение факти, но предпочитам да вярвам в това. Винаги получаваме онова, в което вярваме. Ако вярвате, ще го имате, макар и виртуален, а това никак не е лошо. Въпреки че аз от известно време смятам за свой ангел слоя на своя свят. Щом съм решил така, значи е така. Няма значение в каква форма се проявява ангелът-пазител. Защото всъщност той няма никаква форма.
а моят свят, о, не само се грижи за мен, а направо ме ласка и ми се подмазва. Какво само не прави, за да ми угоди? Освен това моят свят ме пази. И вие ще имате всичко това, ако ежедневно, системно практикувате техниката на амалгамата. Моят свят се грижи за мен. Как се прави това, е описано в книгата «Трансърфинг на реалността». За съжаление не всичко при мен се получава, поточно за сега нищо не се получава. Не успявам да спра махалото и да се движа по течението. В дадения момент с мен напълно се разпорежда деструктивно махало. Всеки ден съм под напрежение и имам неприятности. Напоследък стават странни неща и ми е трудно да намеря обяснение за тях. Махалото действа чрез моя мъж. Почти от първите дни на нашия брак преди 5 години попаднах в някаква зависимост. Основното чувство е ревността, основана върху болни амбиции. Работим заедно. Той е смятан за перспективен работник. Аз – не. За тези 5 години самооценката ми доста спадна. Но когато реших да изляза от ролята на мила, тиха девойка и да заявя на света, че няма да се държа така, както всички наоколо са свикнали и както им изнася, в началото почувствах, че светът не ме приема. Тоест, не ме виждат, не ме чуват и т.н. Разбира се, бих могла да се примиря с това, стига да не чувствах, че близките ми започнаха да проявяват повишена агресивност към мен. Просто искам да разбера, защо. Откъде да взема сили, за да противостоя на всички тези възможни махала? Сега и най-малката дреболия може да ми опъне нервите и като тръгне лавинообразно, чак до истерия. Ситуацията е сложна. Да се опитаме да я разложим на простите и съставни части. Казвате, че околният свят е станал друг, след като сте променили линията на поведението си. Няма нищо чудно, точно това е трансърфинг. Щом промениш отношението си към света, той веднага се трансформира. Въпросът е как да се свържат причините и следствията. За причините говорят ключовите фрази. Самооценката ми доста спадна и оттиха девойка. Те характеризират ролята, която сте си избрали в пиесата на живота си. Животът действително заприличва на пиеса, щом човек избере ролята си. Характерът на персонажа, както и мястото му на сцената се формират от отношението му към себе си и към околната действителност. Това е отправна точка за всичко ставащо. Човек изпраща в света импулс за своето отношение, който се отразява в огледалото и създава съответната реалност, което на свой ред оказва обратно въздействие върху самото отношение. Защото гледайки в огледалото, човек отново изразява отношение, вследствие на което картината на реалността се затвърждава, подобрява се или се влошава в зависимост от характера на отношението. Така по веригата на обратната връзка след редица замиращи колебания се установява относително стабилна картина, околната действителност. Ако изпратите в света друг импулс, картината се разбалансира и реалността отново изпитва колебания, докато не спре на нивото, съответстващо на даденото светоусещане. Точно това сте направили вие, след като не желаете да се примирявате повече с положението си, сте изпратили в света друг импулс, а той веднага е реагирал, но не както би ви се искало. Реакцията на огледалото винаги е еднозначна, каквото изпратиш, това и ще получиш. Съдейки по вашите усещания повишена агресивност към мен, може да се направи изводът, че вие сте решили да поемете по пътеката на войната. Щом сте променили образа пред огледалото, и отражението веднага е започнало да се променя. Повече не ви харесва ролята на тиха девойка, която слуша и се съгласява. Искате да бъдете силна и независима. Как да стане това? Ако фиксирате вниманието си върху отражението си, първото, което бие на очи, е да станете кучка, изведете ногтите си и влезте в бой с останалия свят, т.е. с огледалото. На принципа би и своите, за да се боят чуждите. Но ако обърнете внимание на образа, първоисточника на отражението, ще стане очевидно, че много по-ефективно ще бъде да спрете да се биете и да си създадете вътрешна основа. Престанете външно да се съгласявате, ако вътрешно не чувствате същото. Не отстоявайте, а имайте свое мнение, свои принципи. Не угаждайте на манипулаторите, а живейте съобразно с своето кредо. Опирайте се на своята основа, а не на неустойчивото отражение в огледалото. Между другото, каква е разликата между да отстоявате и да имате свое мнение и принципи? Да отстоявате значи да спорите, да доказвате и да се борите. И защо? За да докажете преди всичко на себе си, да потиснете своята неувереност и съмнения.
Да имате значи спокойно да следвате своите убеждения, без да се съобразявате с общественото мнение и без да се въвличате в безсмислени спорове. Защо да доказвате на другите, щом вече сте доказали всичко на себе си? А как да докажете на себе си? Ами просто си позволете този разкош, да излезете от строя и да бъдете свободна. Здобивате се със свобода, когато спирате битката си. А вие сте започнали борба с отражението, без да промените същността на образа си. В битката е влязла същата тиха девойка. Докато вътрешно сте готова да слушате и да се съгласявате, каквото и да става външно, от главата ви ще стърчи кукичка, за която лесно ще ви ловят махалата. Нужно е отначало да измъкнете тази кукичка. Тогава след известно време колебанията между отражението и образа ще затихнат и ще се установи нова реалност на вашия свят, където вие сте независима и силна. И няма нужда нищо никому да доказвате и с никого да се борите. Имам въпрос относно махалата, чието съществуване отначало ме шокира. Разумът ми не искаше да вярва, защото му бяха необходими доказателства и потвърждение. Но спокойното наблюдаване на реалността потвърди тази теория. Въпросът ми е, не може ли да се споразумеем с махалата? Да установим други отношения освен кредитор-клиент. На подобни размисли ме наведе историята на нашето езическо минало. В древността хората на интуитивно ниво са се опитвали да умилостивят божествата и духовете, които според тях са влияели на реалността им. Например, жертвоприношенията. Или някои обреди и ритуали за задоволяване на тези същности. Може ли това да се третира като спечелване на махалото? И дали е възможно в наше време? Всъщност, жертвоприношението и другите ритуали са подхранване на махалото с енергия, за да стане то силно и да изпълнява молбите. В езическите времена се е правило точно така, отначало хранели махалото, а сетне го молели за нещо. Финоматериалните същности действително могат да влияят на реалността. Разбира се, не са всесилни, но все пак нещичко умеят. Учените материалисти, естествено, не мислят така, смятайки се за много умни в сравнение с невежите езичници. А всъщност, грешката на езичниците е била само, че не са използвали колективното намерение, а са молели боговете си и са се надявали, че те ще направят всичко. Общо взето, да се молят същностите е безполезно. Те не са добри или зли, не изпитват чувства на отмъщение или състрадание. Махалата могат само да изпълнят програмата, която е заложена в тях. Разбира се, молбата до известна степен също е програма, ала намерението, изразено в утвърдителна форма, особено колективното, е много по-силно. Тогава ще работи не само махалото, но и вашата воля. Така може да се оформи корпоративно намерение и да се даде на махалото програма за фирмата или организацията ви. Вече писах за това в книгата «Създател на реалността». Това е много ефикасен метод за развитие на собствения бизнес. Никой обаче не се замисля и не го използва. Освен в напредничавата Япония, където разбират от тези неща, за които досега европейците си нямаха и понятие. Можем да си направим извода къде живеят умничети, спящи хора, а къде разумни. Отделният човек също може да използва възможностите на махалото за постигане на своите цели в сферата на бизнеса и кариерата. Това се прави така. Отначало е необходимо да се установи връзка с махалото, да се настроите на неговата честота. Ако сте наемен работник, трябва да спазвате корпоративната етика, да бъдете лоялен член на системата, за която работите, да се подчинявате на законите и, изобщо, да сте в резонанс с нея. Лесно ще разберете какво значи да бъдете лоялен член на вашата система, ако сте осъзнати и наблюдателни. А ако имате свой бизнес, вие сте фаворит на махалото си и поначало сте настроен на неговата честота. Сетне му дайте програма. Можете да използвате техниката генератор на намерението виж приложение 2. Поставете ръцете си пред гърдите с дланите една към друга, сякаш държите топка. Почувствайте между тях напрежение, еластично енергийно кълбо. Помачкайте го с длани като надут балон. Като усетите боцкане в дланите и еластичното кълбо между тях, започнете да разтваряте и да приближавате ръцете си, сякаш свирите на акордеон. Обърнете внимание на усещанията в главата си. Когато ръцете ви се приближават, в главата ви нещо се напряга, а когато ги раздалечавате, се разширява. Почувствайте как реагира мозъкът ви в такт с движението. Оставете на мозъка си да движи ръцете ви, когато в главата ви нещо се разширява, ръцете автоматично се приближават и обратното. Може би не веднага, но ще успеете.
Сетне преминете от хоризонтални движения на ръцете към кръгови, като че ли плавно разбухвате памучен облак. Прехвърлете вниманието си върху енергийната ви обвивка. Почувствайте единство между енергийното кълбо и вашата обвивка. С други думи, представете си, че разбивате енергетиката си като с миксер. Кълбото е концентрацията на вашето намерение и вие напомпвате с него цялото си биополе. Продължавайте плавните кръгообразни движения и утвърждавайте мисъл форма, например, ако сте собственик на фирма, моята компания и към градус се разширява и укрепва. Печалбата ни нараства. Работите ми се развиват успешно. Клиентите обожават моята компания. С всеки ден компания и към градус става все по-богата. Авторитетът на компания и към градус расте. Всички познават и уважават компания и към градус. И тъй нататък. Вие по-добре знаете каква програма да предложите на махалото си. Името на вашата фирма компания ИК градус е ключ към пряка връзка с махалото, ето защо трябва да го използвате често. Ако сте наемен работник, можете да си съставите мисъл форма за изкачване по служебната стълбица. В компания ИК градус много ме ценят и уважават. В компания ИК градус изпълнявам работата си блестящо. Аз съм професионалист от висша класа, един от най-добрите в компания ИК градус. Идват ми блестящи идеи и мисли. Донасям на компания ИК градус високи доходи. Аз съм много ценен кадър. Издигат ме на ръководни длъжности в компания ИК градус. Обърнете внимание, вие не молите, а уверено декларирате намерението си в утвърдителна форма. Вследствие на това енергийното ви тяло се регулира и се превръща в структура, която излъчва нужната мисъл форма в пространството на варианти. Тази програма се записва както във вашето морфологично поле, така и в махалото. Сега то ще работи, първо, като усилвател на вашето намерение и второ, като проводник, изпълнител. Той има свои възможности за въздействие върху реалността, включително чрез посредничеството на нужните хора. Още повече ако програмата ви е от полза за него, махалото ще е заинтересовано да се реализира, така че имайте предвид и този фактор. Например, ако в програмата ви вие сте ценен работник и носите високи доходи на компанията си, това очевидно е изгодно за него. Продължете движенията и утвърждавайте мисъл формата, само че осъзнато, а не механично. В движение можете да импровизирате и по възможност да си представите нарисуваната картина. Мисъл формата трябва да съдържа основен и лаконичен комплект на всичко, което искате да получите. Което е най-важно за вас, именно него утвърждавайте. Накрая спрете движенията на ръцете и се опитайте отново да усетите енергийното кълбо между дланите си. Ще откриете, че е станало по-плътно. Поймете го и с едно движение го втриете в лицето и тялото си, както правят мюсюлманите. След като сте заредили по този начин морфологичното си поле, през целия ден ще излъчвате в пространството намерението си. А махалото също ще придвижва програмата ви по своите си канали. Напомпвайте генератора на намерението си всяка сутрин по 10-15 минути. Превърнете го в навик. Нали си миете зъбите всеки ден и не се напрягате? Всяко задължение престава да носи напрежение, щом се превърне в навик. Само не дайте излишно да се стараете и да оказвате натиск върху себе си и върху света. Силата не е в старанието, а в съсредоточеността. Направете малко усилие само за да съсредоточите вниманието си в течение на няколко минути изключително върху целта. Декларирайте намерението си решително, убедено, спокойно и непреклонно. Спомнете си как морските талази безстрастно и неизбежно се стоварват върху брега. По същия начин неизбежно ще се реализира и вашето намерение. Пишете, че да се прави слайд за хора е безсмислено, дори вредно. Но как тогава да се визуализира резултатът, щом той зависи именно от хората? Аз съм архитект. Излиза, че трябва да си създам слайд за положителната реакция на комисията, която приема конкурсните проекти. Макар да е възможно положителната реакция на другите хора, която превъртам като слайд, да е заради това, че проектът е достоен за първото място. В такъв случай аз влияя не на тях, а на проекта. Не бива да се прави слайд за конкретен човек, защото в този случай рискувате случайно да докоснете душата му. Още повече, че вие не сте способен да повлияете пряко на човека, понеже той е жив, одушевен, притежаващ осъзнато намерение, а не е шаблон от пространството на варианти. Но да се въздейства върху него непряко, чрез махалото, може. Точно това използват нар. Черни и бели магове.
Махалата имат достъп до нашето съзнание. Ако в махалото се вложи програма, то може да повлияе на отношението, мотивацията, съжденията и поведението на обекта мишена. По-специално може да се повлияе и на мнението на комисията, няма проблеми. Проблемът е как да се установи връзка с съответното махало. Ако вие сте фаворит на даденото махало, на вас ви е по-лесно. Ако работите за него, също имате връзка с него, когато действате по технологията генератор на намерението. Студентът също може да се смята за наемен работник на учебното заведение и следователно му е позволено да влага в своето махало програмата за висока успеваемост. По този начин не правите слайд за конкретни хора, а махалото само избира нужните, на които е необходимо да повлияе, за да се реализира програмата. Във всички случаи трябва да използвате слайд на онова, което искате да си представите при оценката, себе си или работата си, но не и конкретен човек. Ако нямате достъп до махалото, ще се наложи да минете без неговата помощ и просто да напомпвате морфологичното си поле с намерението «Моят проект е гениален». Например, все още не сте включен в махалото на заведението, в което искате да ви наемат на работа, затова не можете да вложите в него програма за успешно интервю. Така че ще работи единствено вашето намерение. Макар че непременно трябва да се опитате да се включите в махалото. За тази цел е нужно да получите колкото се може повече информация за него и да опитате буквално да се вкопчите в него, да се проникнете от духа на мястото, където искате да работите. Тогава, разбира се, шансовете ви значително ще нараснат. Може ли да се използва техниката на генератора на намерението в лотарията? Не, тук работи само теорията на вероятностите. Понякога казват, че случайности няма, но в дадената ситуация изборът наистина е случайен. Крачка извън строя. Сега на всички, и жени, и мъже, и млади, и не съвсем, им се иска да бъдат здрави, стройни и красиви. Ето защо в следващите глави ще ви дам информация как да го постигнете. Ще стане дума за водата, въздуха и храната, тъй като това, което пием, ядем и дишаме, е в основата на всичко останало. В крайна сметка всичко останало е производно от тях. Не преувеличавам. От тях започва всичко и продължава по веригата на причините и следствията. Като материално начало водата, въздухът и храната формират здравето и външния вид и определят количеството свободна енергия, вътрешната нагласа, светоусещането, успеха в работата и в личния живот, способността да управляваш реалността. Може би на някого ще му се стори, че това няма пряко отношение към транссърфинга, а пък друг изобщо не се интересува от здравето като понятие. Но това е до време. С годините мнението ви кардинално ще се промени. И ако говорим за понятията, мнозина просто не си представят какво значи да имаш добро здраве и висок енергиен тонус. Организмът като материална обвивка на нашата душа до известно време не ни причинява особени притеснения. Способен е нормално да върви и дори понякога да тича, да кара кола, да движи ръце и крака, да отваря и затваря уста, да удовлетворява елементарни потребности, въобще да се държи напълно адекватно. Но ако поставим такъв организъм в екстремални условия, той веднага започва да вика мама. Организмът расте и се развива до около 20 години. След това започва обратният процес. Има един много неприятен закон. Ако няма развитие, значи има деградация. Фактически това означава, че ако не полагате усилия за развитие след 20-те години, деградирате. Ако преди здравето ви е било просто даденост, след 40, а за някои и много по-рано, буквално трябва да се борите за него. Не го ли правиш, ще видиш деградирането си в цялата му прелест. Няма здраве и енергия на някакво ниво. Има движение или нагоре, или надолу. То е почти незабележимо, затова пък резултатът се проявява внезапно, откъде се взе целулитът ми или защо коремът ми порасна. Не е ли по-добре вместо пасивната и безславна деградация да изберете пътя на развитие? За тази цел трябва да излезете от общия строй, който марширува направо към матрицата, и да действате просветено, осъзнато, а не както е прието сред спящите марионетки. Следващата информация на мнозина ще се стори необичайна. Защото ако направите решителна крачка извън строя, ще се окажете извън матрицата. Ще правите нещата по друг начин, а не както всички останали, затова пък ще получите по-голяма енергия и ще бъдете свободни от махалата. Отначало онова, което правите, ще ви учудва. После ще започнете да учудвате и дори да дразните околните.
Но в крайна сметка те, виждайки какво става с вас, ще вземат пример от вас. Паразити на тялото, да започнем от най-неприятното. А кой е обещал всичко да е приятно? Вече засегнахме темата за паразитите на съзнанието. Има обаче и паразити на тялото, най-коварният враг. Първо, съвременните медицински лаборатории, колкото и да е странно, не са в състояние да диагностицират наличието на гости в организма. Това е факт. Клиниките просто не са оборудвани с необходимата апаратура. Допотопните анализи почти нищо не показват. Второ, присъствието на паразити рядко се проявява с преки симптоми. Те си стоят мирно, не са заинтересовани да ги открият. Човек може и да не се чувства зле, но вътре в него стават такива неща. Мнозина ще махнат с ръка, това не се отнася до мен. Такива неща се случват в Африка, а аз си мия ръцете и зъбите. И се чувствам великолепно. Да, ама не. Доброто самочувствие лъже, то продължава до тогава, докато процентът на заразата не е надвишил определена норма. Разновидностите на паразитите от всевъзможни червеи до най-прости едноклетъчни и гъбички са повече, отколкото всички останали видове, взети заедно. Така че никой не знае със сигурност какво има вътре в него, ако никога не е правил специално изчистване. Отговор може да даде само патологоанатомът при аутопсията. А като правило при аутопсията в червата на починалия се откриват червеи. От какво е боледувал този човек? От какво ли не? В основата на пирамидата на едва ли не всички болести стои заразата с паразити. И те могат да се намират не само в червата, а и във всеки вътрешен орган, включително в мозъка и кръвта. Ортодоксалните лекари дълго време агресивно се противяха на този факт. Не може да бъде. Кръвта е стерилна. В нея няма нищо чуждо. Докато не им натикаха носа в силен микроскоп и тогава откриха, че в кръвта плуват частици несмляна храна, гъбички и дори личинки на червеи. Неотдавна бяха публикувани снимки, на които се вижда как при операция на сърце от него изтеглят с пинцети червеи, а те се извиват и се противят. До известно време човек се чувства горе-долу добре в това отвратително съжителство. Но настъпва момент, когато границите са прекрачени и тогава здравето се разпада буквално пред очите ни. На болния се поставя диагноза, която е следствие кой знае на какво. Лекарите не знаят истинската причина, защото всъщност тя не ги интересува. Тяхната работа е да лекуват пациента с университетските си методи, докато той е жив. Това е истинската и нелицеприятна страна на нашата действителност. Учените и медиците отричат всичко, което още не са описали в дисертациите си. Чак когато го опишат, то ще бъде научно и обосновано. А за сега всичко непонятно и неизучено се обявява за антинаучна профанация. Както някои принципиални учени отричат антинаучните паранормални явления, така и мнозина привърженици на официалната медицина не смятат за необходимо да отделят внимание на проблема с паразитите. Нито едното, нито другото се поддават на изучаване и обяснение, следователно е по-лесно да се игнорират. А какво правят вътре в нас неканените гости? Първо, лакомо поглъщат хранителните вещества, витамините и микроелементите, особено германии и силиции, без които организмът не може да функционира правилно. Второ, замърсяват всички органи с токсичните вещества, които отделят. Защото и те трябва да ходят до туалетната. А туалетната е нашето тяло. Черният дроб и бъбреците работят с последни сили не за да ни защитят от видимите вредни въздействия, а за да изкарват токсините. Продукти от жизнената дейност на невидимите врагове. Вследствие на това човек рано или късно заболява. Характерни болести като рак, спин, диабет, хепатит и други. Имат една и съща причина – паразитите. Всички заразни болести са макар и косвено следствие от тази първична причина. Когато човешкият организъм не е в състояние да се справя с тровещите го токсини, имунитетът му се срива и той се разболява. Неотдавна Световната здравна организация все пак обнародва доклади, няма къде да се денеш от фактите. Че 80% от всички съществуващи заболявания или са пряко предизвикани от паразити, или са следствие от тяхната жизнена дейност в нашия организъм. Според патоанатомите 90% от аутопсираните трупове бъкат от червеи, от прости едноклетъчни организми. По данни на частотно-резонансната диагностика 97% от хората са заразени с всевъзможни паразити, като най-голям дял имат аскаридите, остриците и всички видове тени. С гъбични инфекции са над 25% от населението.
Тези цифри най-вероятно са занижени, тъй като темата не е добре изучена. Както показва опитът на лечители, които се занимават с проблема за заразяването с паразити, заразени са 100 от всичките 100 души, в една или друга степен. Към средата на човешкия живот общата маса на паразитите в тялото достига до няколко килограма в зависимост от теглото на човека. Тук влизат не само червеите, а и най-простите едноклетъчни и гъбичките. Те са навсякъде, във всички органи и междуклетъчните пространства. Да се здобие с гости може не само безпризорното африканско дете, но и всеки човек, който се смята за цивилизован и спазващ, както му се струва, нормална хигиена. В действителност съществуват безброй начини да се заразиш, от шишчетата до ръкостискането. И в майчината утроба включително. Освен очевидната физическа вреда, паразитите на тялото оказват пряко въздействие върху съзнанието. Как го правят, по химически или по друг път, не е толкова важно. По-важното е, че такова въздействие съществува. Сюжетът, при който някаква твар се вмъква в човека и започва да го управлява, съвсем не е научно фантастичен. Ето какво пише по този повод Елена Краснова, кандидат на биологическите науки. Забележителни висоти в технологията за зомбиране на човека е достигнал ланцетовидният смукалник, чието личинки живеят в мравоняците, а възрастните екземпляри – в копитните животни. Тези личинки управляват поведението на мравките, дразнейки мозъка на насекомото, те го принуждават да се изкатери на върха на травичката и да виси там неподвижно. Така смукалникът увеличава вероятността да бъде погълнат от добитъка заедно с временния си стопанин. Но в горещините личинките отслабват хватката си, нямат интерес мравката да умре от обезводняване, нека слезе и да се охлади във влажната почва. Какво само правят с стопаните си токсоплазмите? Тези едноклетъчни паразити, чието временен стопанин е мишката, а крайният е котката, са силно заинтересовани от успешния котешки лов. Токсоплазмите се заселват в мишия мозък, но не къде да е, а в частта, която отговаря за възприемането на котешката урина. Нормалните мишки побягват, когато усетят тази миризма, докато инфектираните са привлечени от нея. За хората е валиден следният пример. Ако човек постоянно употребява мръсни думи, не псува от време на време, а разговаря, псувайки или залива другите със своите отрицателни емоции, с увереност мога да кажа, че той има глисти. Такава е природата на паразитите, те се разпространяват чрез хвърляне на нечистоти, в прекия и преносния смисъл на думата. Още една проява за наличието на паразити в тялото. Човек не желае нищо да слуша на тази тема, това го дразни. Освен това се храни с неща, които благоприятстват ръста и размножаването на паразитите, т.е. с ненатурална, синтетична, мъртва храна. Естествената, особено живата растителна храна е вредна за паразитите, но за нея ще поговорим по-късно. Как да изхвърлим неканените гости от тялото си? Някои народи интуитивно са въвели в ежедневното си меню растения с ярко изразени антипаразитни свойства. Например, в Англия и Израел, чесън, в Индия, множество силни подправки, в Мексико, лют пипер, в Русия, хрян, ряпа, горчица. Полезно е тези и други добавки да се употребяват постоянно. Но не всички паразити се изхвърлят по този начин. Необходимо е преди всичко да се премине антипаразитна програма. Днес вече има достатъчно методики, в интернет може да се намери всичко и да си изберете каквото ви е по сърце. Но и това не е достатъчно. Без съмнение на мястото на изгонените гости ще дойдат други. Защото предишните са влезли по някакъв начин, нали? Значи и новите ще влязат. И какво излиза? Постоянно да се чистим и да пием хапчета ли? Щом нещата са толкова сериозни, защо лекарите не бият тревога и не се обявяват за поголовно лечение на цялото население от паразити? Защо търсят някакви несъществуващи средства срещу рака и спин? Защо лекуват следствието, а не обръщат внимание на причината? Защо не препоръчват изчистването на организма като главно правило за хигиената и правилното хранене като основа на здравето? Защо с това се занимават само шепа ентусиасти лечители? Ами защото самите лекари не се хранят правилно, не се изчистват и си ходят с червеите. Паразитите управляват съзнанието им, затова лекарите фактически не са заинтересовани хората да бъдат здрави. Ще кажете, абсурд. Попитайте който и да е лекар дали той иска пациентът да се излекува и повече да не боледува. Естествено, всеки нормален човек ще отговори с да. Та това е очевидно. Не, изобщо не е очевидно.
Какво става всъщност? Замислете се и сами си направете изводите. Архитектите на матрицата, както и следваше да се очаква, предишната тема не се хареса на всички. Познавам книгите ви от около година, но внезапно се натъкнах на вашия сайт. Прочетох статията за паразитите на тялото. Не че изпаднах в недоумение, но някак не ми се вярва, просто не мога да разбера защо пишете това. За да имате повече публикали? И непрекъснато да подхвърляте нещо пикантно? Не си промених отношението към знанията, които споделяте, но статията за паразитите просто не я приемам на сериозно. Макар че от повече от 26 000 читатели на моя сайт само един изрази своето недоумение, мога да предположа, че някои просто са си замълчали. Предупреждавах, че паразитите не само на съзнанието, а и на тялото са способни да влияят върху поведението и менталитета на техните носители. Тихите гости не са заинтересовани присъствието им да се обсъжда и да се огласява, затова и домакините на тихата вечеринка не желаят да чуват нищо за това. Не всички, разбира се, а онези, които продължават да спят сладко, слушайки приказките за силата. Така е по-удобно. Разкажи ни за чудесата на транссърфинга, а ние ще поспим, само не повдигай неудобни теми, не ни пречи да се наслаждаваме в края на краищата. Ако исках да имам по-голяма публика, наистина нямаше да споменавам за неща, които в нашето общество не са популярни. Прекрасно зная какво харесва на хората и какво не. Напротив, никого наканя да ме последва и се радвам да наблюдавам, когато някои се отписват от сайта ми. Това също е своего рода изчистване. По-приятно е да си сред хора, които вече са разбрали какво представлява транссърфингът. Квинтесенцията на това знание се състои в една проста, но незабележима и твърде смътно осъзнавана истина. Животът в света на махалата е изграден така, че да се замъгли съзнанието, а вниманието да се отклони по-далеч от реалното положение. Човекът в матрицата не вижда реалността такава, каквато е, защото са го обвили в мъгла. Как се замъглява съзнанието? Ами много лесно. Спомнете си приказката за Синдбад моряка. Веднъж пътешествениците пристигнали в страна, където местните жители ги посрещнали радушно и ги гостили с вкусна храна. Гостите се хранели с нея дни наред и постепенно телата им се превърнали в тлъсти туловища, а съзнанието им помътняло. Престанали да преценяват реалността обективно. Оказало се, че ги охранвали, за да ги заколят. Не преставам да повтарям, че приказки и фантастика няма, всичко това са аспекти на нашата реалност, които са били или ще бъдат реализирани. Онова, което поемаме непосредствено, храна, вода и въздух, е пряк инструмент за потискане на ясното съзнание. Когато се храниш жива, естествена храна и пиеш жива вода, съзнанието осезателно се прояснява, проверено е. Но за това по-късно. Как се отклонява вниманието? Чрез онова, което опосредствено влиза в нас, чрез информацията. Например, вниманието се фиксира върху болестите и същевременно се отклонява от истинските причини. Щом има болест, тя трябва да се лекува. Освен това има социални и лични проблеми. Те също трябва да се лекуват, с методите на психологията, на селф-хелпа и други. А истинските причини и с какво реално трябва да се занимаваме се скриват нарочно. На кого е изгодно това? Точно с това трябва да започнем. Може да изглежда, че е изгодно за онези, които се занимават с лекуване. Но ако по веригата на причините и следствията стигнем до източника, става очевидно, че това положение е изгодно именно на паразитите на тялото и съзнанието, архитектите и инициаторите на изграждането на матрицата. На елементите на матрицата, които са задействани в изграждането, това става изгодно в последствие, тъй като те започват да искат именно каквото е нужно на системата. И така, транссърфингът не се занимава с лекуване на проблемите, а с отстраняване на причините за възникването им. Причините не винаги са очевидни, от тук и на пръв поглед неуместността на онези, които повдигаме. А сега да продължим. Жива вода. Водата е основата на живота, крайъгълният камък на всички разсъждения на тема енергия, здраве и дълголетие. Но този факт толкова е дотегнал на хората, че се съгласяват с него и тутък си го забравят. Тъй, че едва започнали, разсъжденията приключват, прехвърляйки се върху сякаш по-конкретни въпроси, повишаване на енергетиката чрез всевъзможни езотерични практики, търсене на чудодейни лекарства и хапчета за безсмъртие. Парадоксалното е,
че за водата, най-простото и обикновено в ежедневието ни нещо, хората са свикнали нищо да не знаят. Тук ще разкажа за нейните свойства, колкото прости и очевидни, толкова и шокиращи за онези, които не са чували за тях, но не искат скоро постижно да остареят или просто да пукнат. Ще наричам нещата с истинските им имена, защото най-срамната и глупава смърт е от невежество. Започваме с това, че водата трябва да се пие. Или другоя, че казано, за да е по-ясно, трябва да пием вода. Някаква глупост ли казах? Или нещо очевидно? Не, всъщност това съвсем не е очевидно. Разбира се, всички знаят, че без вода човек ще умре. Мнозина обаче изобщо не пият вода. Имам предвид чиста вода. Всички напитки са храна. И не защото някакъв откачен натуропат е въвел тази класификация. Просто организмът ни възприема напитките като нещо, което трябва по някакъв начин да смеле, да усвои или да изхвърли. А чистата вода за организма е средство за изчистване и поддържане на водния баланс. Организмът се е приспособил да извлича водата за себе си от храната, включително и от напитките. Но как да се изчисти? Нали миете съдовете си, перете дрехите си, почиствате къщата си с помощта на водата? А организмът какво да прави? Ако не получава чиста вода за самоочистване, налага му се някак да се оправя сам, като извлича вода от ресурсите си. Представете си, ако нямахте течаща вода и се налагаше да я получавате не от крана, а с всякакви хитринки. Точно така е принуден да постъпва нашият организъм. И така, необходимо е да пием вода, за да се изчиства организмът. Всяка храна, дори естествената, го замърсява, да не говорим за синтетичната. Нали не миете съдовете си с лимонада или чай? Някои наивни суровоядци едва ли не с гордост заявяват, че почти или съвсем не пият вода, получавали я от пресните плодове и зеленчуци. Организмът ни е непретенциозен, свикнал е да се задоволява с малко, но това не означава, че не бива да се грижим за него. Необходимо е да пием вода съзнателно, дори да не сме жадни, най-малко 1-5-2 литра на ден. Суровоядците също гордо се хвалят, че не използват сапун и шампуани, защото тялото им е толкова чисто, че тези средства са излишни. Да, чисто е, но не е стерилно, през кожата се изхвърля промишлената мръсотия, с която е пропита цялата околна среда, включително и растенията. Ами мъртвите кожни клетки, образуващи се на повърхността и всеки ден, също ли не бива да изтъркваме и измиваме? Следва въпросът, каква вода да пием? От водопровода не става, тя е чисто техническа, с нея можем да мием подовете, колата, клозета, но не и да я пием. Човекът провежда много активна и много мръсна дейност на Земята, непрекъснато произвежда нещо, изгаря, постоянно експериментира с радиация и химия, замърсява, излива отпадъчни води. На където и да погледнеш, всичко е свързано с замърсяването на околната среда. А тъй като в замърсената природа става кръговрат на водата, тя не може да е чиста, освен ако не сте я получили от праисторически ледник. Не бива да се доверявате и на тъ. Чиста питейна вода в бутилки. Няма гаранция, че не е налята от водопроводния кран. Не бива да разчитаме и на филтрите, които сега се предлагат, тъй като водата съдържа примеси, които е невъзможно да се изчистят с обикновено филтриране. Това са соли на тежките метали, на различни химически съединения и т.н. Включително трупна отрова от градските гробища. Събудете се най-сетне, не позволявайте да ви въвлекат в бизнес проекти, от които по-умните от вас печелят пари, вашите пари. Схемата на бизнеса е много проста. Направи добра реклама, убеди хората и събирай печалба. Няма да се очудя, ако скоро започнат да продават въздух, който уж е полезно да се диша. Естествено, първична филтрация е необходима, макар за ваната и душа, но не бива да се пие. Особено ако е хлорирана. В никакъв случай не я преварявайте. При кипване хлорът преминава в неразтворими съединения, още по-токсични от него самия, а нитратите и тях ги има във водата преминават в нитрити, които също са още по-отровни. Най-малкото водата трябва да престои в отворен съд поне едно денонощие. Но най-главното не е химическото замърсяване. Не по-малка вреда нанася информационното. Водата от планинския поток носи информация за девствената жива природа. А водопроводната? Представете си колко информационна мръсотия поема, преминавайки през системата за промишлено изчистване, през километрите тръби под земята и в мазетата, в апартаментите на многоетажните здания.
Всичко негативно на големия град се записва в безобидната и чиста на пръв поглед вода като на магнитна лента. И вие сте готови да излеете всичко това в себе си? Никакви филтри тук няма да помогнат. И така, щом филтрите не са спасение, какво да правим? Единственият сигурен начин за изчистване на водата от вредни примеси е дестилацията. И другият вариант – разтопяване на лед. При замръзването всички примеси се изтласкват в средата, образува се нещо като саламура, която трябва да се излива. Вече описах технологията за приготвянето на разтопена вода в книгата Създател на реалността. И първият, и вторият начин отстранява както химическото, така и информационното замърсяване. Навярно се чудите, за разтопената вода разбираме, но защо дестилирана? Нали солите във водата са необходими на организма? Ето пример за перфектна заблуда, създадена от идиотските стереотипи. А подобни стереотипи при храненето са безброй. В действителност неорганичните соли, разтворени във водата, не се усвояват от организма. Усвояват се само органичните микро- и микроелементи, съдържащи се в живите неварени растения. Можете да гълтате химически препарати, да смучете пирони, да дъвчете глина, да пиете минерализирана вода, всичко е безсмислено, само ще се отровите, но никога няма да привнесете нещо в организма си. За разлика от нас растенията са способни не само да акумулират химическите неорганични вещества от околната среда, а и да ги преобразуват във форма, приемлива за животинските организми. Мъртвите минерали се различават от живите на квантово равнище. Неорганичните вещества отчасти се изхвърлят, но не всички, организмът просто не се справя и напъхва този отпадък където му дойде, включително по стените на кръвоносните съдове и в ставите. Между другото човек е толкова млад, колкото млади са кръвоносните му съдове. А когато съдовете му приличат на захабен санитарен фаянс, сами разбирате. Как смятате, каква вода е най-оптимална за организма? Очевидно прясната дъждовна, така казва природата. Ако не вземем предвид замърсената атмосфера, разбира се. Кой знае защо, за този факт са забравили отдавна. А дестилираната вода се е запечатила в съзнанието ни като техническа. Но всъщност дъждовната вода е дестилирана. Същата вода, образуваща се след стопяването на ледниците, пият дълголетниците планинци. И живеят дълго точно защото употребяват вода без соли и примеси. Помислете си, защо възрастните хора постоянно зъзнат и се навличат с дрехи, а младите се обличат леко и не мръзнат? Както се казва, те имат гореща кръв. Но защо? По една проста причина, младите кръвоносни съдове все още са чисти, затова кръвта се движи свободно по тях и се отделя повече енергия. А на средна възраст свободното пространство в тях вече наполовина е стеснено от налепените полезни соли, съдържащи се във водата. В селищата, където употребяват твърда вода, хората по-често страдат от сърдечни заболявания, инсулти, артрит, атеросклероза и други болести, причинени от отлагането на соли. Тук не помага преваряването на водата. Проблемът се решава лесно, ако вкъщи имате дестилатор, и то с висока производителност, за да не чакате капка по капка. Ако се съмнявате дали обикновената вода си струва толкова главоболия, погледнете колко котлен камък се образува в дестилатора. Непрекъснато трябва да го отстранявате. Когато разберете, че вашият организъм вече няма да изпълнява подобна работа, съмненията ви ще изчезнат. Отлаганията по чайника са дреболия в сравнение с това, което ще видите в дестилатора. През целия си живот човек изпива средно около 75 тона вода. Да речем, че в 1 литър се съдържат 1 грам соли. Излиза, че на организма му се налага да изхвърля 75 кг котлен камък. А не всичко се изхвърля. Колко ли килограма остават в тялото? Освен това от тези 75 тона много малка част е чистата вода, главно са напитки, и то с захар. А като прибавим ежедневната употреба на готварска сол. Представяте ли си каква колосална работа трябва да извършва организмът ни? Не е чудно, че толкова бързо се износва. По същите причини не бива да се пие непрекъснато минерална или изворна вода. Тя може да окаже само временен лечебен ефект, и то ако се пие непосредствено от източника, където още не е изгубена лечебната енергия на земята. Лечението с минерална вода от бутилка е удар с камшик по бъбреците. Може би за известно време ще ги стимулира, но не ви ли се струва, че този начин е твърде съмнителен? Не бива и да употребявате в храната си солта като химическо вещество. Разбира се,
при условие, че се храните предимно с естествени продукти. Според моите наблюдения ти се иска да солиш само мъртвата храна, а живата – не. Солта е само вреден навик. Много лесно е да се отървете от него, достатъчно е 2-3 дни да се помъчите без сол и потребността от нея напълно ще изчезне. Всякакви страхоти и отрода на кръвта е солена, на организма му е необходима сол, животните обичат да я лижат, губим солта с потта си, дестилираната вода измива от организма минералите и т.н. са пълна глупост. По-подробно за това можете да прочетете в книгата на Пол Брег «Вода и сол. Шокираща истина». Да, кръвта е солена, на тези, които прекаляват с нея. Кръвта така е преситена с нея, че не успява да я отмие. Солта се изхвърля от организма заедно с потта и урината. Забележете, не се губи, а се изхвърля. Ако беше толкова необходима, защо той я изхвърля? След изчистването е необходимо водата да се съживи, защото тя все още е мъртва. Как да разбираме термина жива вода? Тя има свойството окислително-възстановителен потенциал ОВП, който се измерва в миливолтове. Живата вода е отрицателно заредена, което показва наличието на свободни електрони в нея. В мъртвата, напротив, се наблюдава недостиг на електрони, затова е положително заредена. Какво означава това за нас? Ние с вас не само сме светещи същества, излъчващи енергия. В своята материална основа сме нещо като капки одушевена вода. Организмът старее, когато водата излиза от клетките му. А защо излиза от тях? Една от причините е, че свободните радикали изсмукват от клетките водата и енергията. Навярно мнозина са чували и за свободните радикали, и за антиоксидантите, но по-скоро смътно си представят какво е това. И така, свободните радикали са молекули-вампири, те са заредени положително, непълноценни са и са зверски гладни, тъй като не им достига свободен електрон. Тези вампири търсят откъде да си го откраднат. И го правят от беззащитната клетка. Вследствие на това тя губи енергията, жизнената си сила. Свободните радикали са една от главните причини за стареенето на организма. Напротив, антиоксидантите са отрицателно заредени молекули, които имат един свободен електрон. Те са донори, неутрализират свободните радикали. Живата, отрицателно заредена вода, е богата на свободни електрони, затова е силен антиоксидант и дава енергия, съживява. Мъртвата, която тече от чешмата, изобилства от свободни радикали, затова тя убива. Жива вода с отрицателен ОВП не се среща в природата, доколкото ми е известно, защото това състояние на водата е нестабилно, за няколко часа електроните се разпръсват и тя се превръща в неутрална, а после и в мъртва. Има източници с положителен, но нисък ОВП. Това, разбира се, е хубава вода. Но истинска жива вода можете лесно да си приготвите вкъщи с електроактиватор. Само за 30-40 минути ще имате литър живи антиоксиданти. Тя запазва лечебните си свойства не повече от 5-7 часа. А електрическият чайник е за онези, които предпочитат свободните радикали. По мое мнение той е за садомазохистите. Аз лично не си варя чай. Вземам сушени плодчета глак, хвойна, офика, шепа листа каркаде, с кафемелачката смилам сушени шипки, червени боровинки и ги заливам с студена жива вода. Добавям още корилски чай, мента, върбовка или други билки. Колкото повече са съставките, толкова по-богат е букетът. След 10-12 часа добавям мед и получавам такава божествена напитка, която вие, убеден съм, никога не сте опитвали в живота си. Още една важна характеристика на водата – киселинно-алкалният баланс РН. Живата вода има алкална реакция, нейният РН7. Макар че на вкус тази алкалност е почти незабележима. Реакцията на мъртвата вода е киселинна – РН7. Мъртвата вода прави нашия организъм кисел, а живата – алкален. Защо е нужно организмът да има алкална реакция? Всички вътрешни среди трябва да бъдат алкални, иначе организмът спира да функционира. При здравия човек РН е равно на 7.43. Ако този показател спадне до 7.1, човек умира. Виждате ли, само няколко десети от цялото ни отделят от смъртта. Хората, наяли се и напили се с мъртва синтетика, не подозират, че се приближават до фаталната граница. Организмът им не издържа, резервите му свършват и той се предава. Лекарите от бърза помощ правят на тези болни инжекции с елементарна сода за пиене, за да направят алкална киселата и лепкава кръв, която едва тече по съдовете. Така поне гарантират, че болният няма да умре по пътя към болницата.
Когато се чувствате зле, ви се иска не чай или какао, а нещо освежаващо, например, минерална вода. Това значи, че организмът вече се моли, дайте ми най-сетне нещо поне мъничко живо. Въпреки, че и минералната вода не е жива, а е мъртва, кисела. Да се обърнем към физическата химия. По-долу привеждам списък на напитките с намаляваща полезност, преминаваща в конкретна вредност. Жива вода, овправно минус 350 минус 700 в зависимост от времето на активация, рене равно 9.012.0. Прясна стопена вода, овправно плюс 95, рене равно 8.3. Преварена вода след бързо охлаждане, овправно плюс 218, рене равно 8.2. Чешмяна вода, овправно плюс 160 обикновено е по-зле, до плюс 600, рене равно 7.2. Зелен чай, овправно плюс 55, рене равно 7.0. Черен чай, овправно плюс 83, рене равно 6.7. Кафе, овправно плюс 70, рене равно 6.3. Дестилирана вода с накиснат шунгит, овправно плюс 250, рене равно 6.0. Минерална вода, овправно плюс 250, рене равно 4.6. Преварена вода, престояла 3 часа, овправно плюс 465, рене равно 3.7. Кока-кола, овправно плюс 320, рене равно 2.7. Измерванията са проведени от фирма НАППА при стайна температура. За приготвянето на активирана вода е използвана дестилирана вода с накиснат шунгит. Активаторът не работи с чиста вода, изисква се макар и незначителна електропроводимост, затова е необходимо да се минерализира с шунгити или кремок силиции, което ще и добави и лечебни свойства. Както личи от списъка, овпна стопената вода е с знак плюс Т. Е. Все пак е мъртва. Положителните й качества са, че има висок рене и е изчистена от примеси и вредна информация. Очудващ е фактът, че преварената или дори обикновената чешмяна вода е по-полезна от чая. Той малко повдига ОФП, но същевременно намалява рене, което заличава всякаква полза от него. От тук и изводът, ако искате да пиете наистина полезна течност, съживявайте дестилираната вода с накиснат шунгит и силиций чрез електроактиватор, това е най-добрият вариант. Нямате ли дестилатор, пийте стопена вода или използвайте новите технологии, мембранните филтри. Ако нямате желание или възможност да си приготвите стопена, оставяйте чешмяната вода да престои най-малко денонощие, най-добре с накиснат шунгит или силиции. Но във всички случаи е необходимо да я активирате. Положителните свойства на водата се подобряват с прах от корала Санго. Разпространява го световно известният коралов клуб. Наскоро откриха, че жителите на японския остров Окинава живеят значително по-дълго от съотечествениците си. Там изобилства уникалният корал, който прави водата лечебна, рене се повишава, ОФП е отрицателен, подобрява се структурата й. Вкъщи, разбира се, можете да минете и без корала, но когато пътувате или сте на работа, където нямате под ръка активатор, този чудодеен прах е тъкмо на място. И така, в какво е силата на живата вода? Живата вода дава енергия, неутрализира свободните радикали, изчиства организма, забавя процеса на стареене. Освен това разтваря мастните отлагания. С какво миете мазните съдове? С препарати с сода, Т. Е. Основа. Живата вода е миещото средство за организма, тъй като е локална. Ще продължите да се тревожите от излишното си тегло, докато вниманието ви се отклонява към всякакви диети и други измишльотини. Просто вместо напитките, с които сте свикнали, пийте повече чиста жива вода, хранете се разделно, не смесвайте несъвместими продукти и излишните ви килограми ще изчезнат от само себе си. Живата вода прави локална среда в организма. Както вече казах, за да се отървем от гостите, не е достатъчно само антипаразитно изчистване, вместо старите ще дойдат нови. А няма да дойдат, ако в организма се поддържа висок показател на рене. Паразитите не могат да живеят в локална среда, за тяхното съществуване е необходима гнилостна или кисела. Известно е, че при 100%-овите суровоядци няма паразити, защото живата храна прави организма алкален, докато мъртвата го подкиселява. Не ви приканвам незабавно да преминете към суровоядство, но непременно трябва да пиете жива вода. Редовната й употреба алкализира организма в достатъчна степен, тъй че вероятно не е задължително да бъдете 100%-ови суровоядци.
Никой все още не е правил подобни проучвания, затова никой не може да ви даде и конкретен съвет. Но можете сами да проверите, ако имате възможност да ви направят диагностика в специализиран център след антипаразитно изчистване. На системата обаче не изнасят такива проучвания. Веднъж си поставих за цел да намеря индикатори на РН, обикновени лакмусови лентички. Никъде не намерих. На рафтовете в магазините има многобройни чайници, но няма електроактиватори. И не е чудно. Защо да отварят очите на хората? Ами че те ще разберат всичко и ще престанат да боледуват. А това не бива да се допусне. Трябва внимателно да се отклони вниманието им и да се съсредоточи върху болестите и лечението. Лечение чак до гроб. Във всички случаи, ако в менюто ви още присъства мъртва храна, пийте повече чиста жива вода и няма да имате паразити. Сега много често в новините се промъква информация, че най-сетне са открили лекарство срещу рака или истинската причина за възникването му. И смешно, и тъжно. Толкова открития, а хората продължават да умират. Между другото, основната причина за рака е открита още през 1931 година. От доктор Ото Варбург, за което получава Нобелова награда. Ракът се предизвиква от отслабване на клетъчното дишане, когато на клетките не им достига кислород. Но кой знае защо, никой не споменава за това. Можете да дишате колкото си искате чист въздух, но клетките ще продължават да страдат от кислороден глад, ако средата в организма е кисела. На свой ред недостигът на кислород още повече подкиселява организма, така че се получава порочен кръг, който неизбежно довежда до заболяване. При повишаване на РН на нашия организъм само с 0.15 способността на клетките да усвояват кислорода се увеличава с 60%. Раковите клетки не могат да се развиват в кислородна, фалкална среда. Паразитите също. Не ви казвам нищо ново. Трансърфингът също не е откритие, а описание на древното знание. То не се крие някъде, а лежи на повърхността. Но същевременно е езотерично, недостъпно за широката публика. Причината за този парадокс е, че хората сънуват наяве и не са способни да осъзнаят простата информация. Накрая още едно важно свойство на водата – нейната структура. Вече обсъждахме темата в главата «Чашата с вода». Живата структура на водата се разрушава под въздействието на агресивните външни фактори, включително и информационни. Същото става извътре клетъчната течност на човека. Под микроскоп водата от клетка на новородено представлява удивително красива снежинка. С възрастта тя губи формата си и се превръща в родливо кристалче. Очевидно първоначалната форма се унищожава от различни негативни въздействия, химическия и информационен състав на водата и храната, както и от външната и вътрешната информация. Последното са човешките мисли, какво преобладава в тях, положителна или отрицателна нагласа. Не винаги имаме възможност да подбираме външната информация, която влиза в нас, пък и не можем да управляваме мислите и емоциите си. Но водата, която пием, може и трябва да подбираме. Организмът не е способен да усвоява вода с разрушена структура, налага се той самият да я структурира, само така тя може да напои и освежи клетките. За целта обаче се изразходват много енергия и ресурси. На организма нямаше да се налага да се занимава с това, ако можехме да пием структурирана вода. Откъде да я вземем? Вода с подредена структура се създава от енергоинформационното поле на Земята и се намира само в природните извори. Но лечебните й свойства се запазват не повече от денонощие. Освен това тя има един недостатък, много е твърда, съдържа редица соли. Както се оказа, структурата на стопената вода не е съвършена, така че за съжаление тя не само е мъртва, но и повредена. И сами можете да структурирате водата, като я държите в полето на дланите си. Но това ще продължи твърде дълго. Информацията се записва бързо, ала за да се създаде структура във водата, са необходими 20-30 минути. Вече споменах редица приспособления и средства, които очевидно ще се наложи да си купите. За това пък ще ви служат дълго. А от здравето не бива да се икономисва. Не си мислете, че прави реклама, само споделям полезна информация, от която наистина ще имате изгода. Няма да видите реклама за дестилатора, електроактиватора, аквадиска, дори за корала Санго. Те не се нуждаят от реклама, те се разпространяват по друг принцип, чрез хората, изпитали благотворното им въздействие. Аз също ви предавам своя опит. Завършвайки темата, искам да кажа,
че тук изброих не всички свойства на водата. Но смятам, че и тези са достатъчни. А колко не са проучени? Сега учените признават, че водата е най-удивителното нещо в природата, едва-едва започват да я откриват. Какъв е редът при приготвянето на жива вода? 1. Дестилиране. 2. Накисване на шунгити или силиции за 24 часа и повече. 3. Съживяване с електроактиватор от 30 минути до 1 час. 4. Структуриране с помощта на аквадиск от 20 минути до 1 час. Ако приготвяме водата по рецептата от книгата ви Създател на реалността, ще получим ли жива вода? Не, там е дадена технологията за приготвяне на стопена вода, но както казахме по-горе, тя не е съвсем жива. Макар че също е добра, ако нямате всички необходими уреди. Объркана съм при избора на дестилатор. Какъв и откъде да го купя? С достатъчно висока производителност, например, 4 литра в час, за да си приготвите около 30 литра за деня. Мощността му е 4 кВт. Ако няма в специализираните магазини, потърсете в интернет. Сега пия вода само от кладенеца във вилата ми. Тя е вкусна. Може ли да се съживи с електроактиватор или трябва да се правят и други манипулации? Разбира се, с електроактиватора може да се съживява всяка чиста вода. Трудно е да се каже колко чиста е тя от един или друг източник, необходима е специална апаратура. Имайте предвид, че кладенчовата и изворната вода са твърди. Трябва да я дестилирате или да я разтопявате. Решете какво е по-важно за вас, да не си давате зор или здравето ви. Щом в природата няма вода с отрицателен ОФП, защо да вървим срещу нея? Ние не вървим срещу природата, а й помагаме. Колкото по-нисък е ОФП, толкова по-лечебна е водата. Щом можем да я направим по-добра, защо да не го сторим? Средствата ми са ограничени и за да си купя макар и един уред, трябва да пестя 2-3 месеца. Дали за сега не мога да опростя процеса на изчистване на водата? Можете да си приготвяте стопена вода по описаната в книгата Създател на реалността технология. На второ място си купете аквадиск или електроактиватор, те струват горе-долу еднакво. А когато се здобиете с средства, си купете дестилатор. Както вече казах, при пътуване или на работа ще ви свърши работа прах от корала Санго. И в какъв съд е най-добре да замразяваме водата? Най-добре я замразявайте в тенджера от неръждаема стомана, другите съдове могат да се повредят. Струва ми се, че проблемът може да се реши чрез уреда за обратна осмоза, напоследък е много популярен. От тестуването личи, че резултатът не е по-лош от дестилирането. Никакви филтри няма да изчистят информационното замърсяване, което е също толкова вредно, както химическото. Кое ви гарантира, че водата, която ползвате, е чиста в това отношение? Освен ако не живеете в някакво девствено кътче на природата. Оказва се, че с активатора се получава и мъртва вода. Защо ни е нужна тя? Мъртвата вода се излива или след 24 часа отново се използва за активиране. Тя също не се съхранява дълго. Може да се използва като антисептик за поливане на листата на растенията срещу вредители, за лекуване на някои болести по определени схеми. Ако имате желание, можете да намерите необходимата ви информация. Отдавна са популярни чайната гъба и индийският ориз. Тези напитки се приготвят с захар, но доколкото разбирам, гъбите би трябвало почти напълно да я преработват. Дали те също са полезни? Разбира се, че притежават лечебни свойства и лекуват ред болести. Но не е желателно да се употребяват редовно, защото гъбите и бактериите, които предизвикват ферментация, са чужди за организма. Те трябва да си свършат работата и да си отидат. Ето защо за подобни напитки най-оптималният вариант ще бъде курс на лечение от 1-2 месеца. По-добра напитка от чистата вода не съществува за организма. Купих си електроактиватор за вода P1. Крайният продукт жива вода беше течност с някакъв привкус. Леко сладникав. Не че е неприятен, но и не съм особено очарован. Като тест се използваше както обикновена чешмяна вода, така и уж изворна с 30-минутна електроактивация. Вкусът е еднакъв. Така ли трябва да бъде или аз не правя нещо както трябва? Още нещо, къде мога да узная по-подробно за приложението на живата и мъртвата вода? Качеството на живата вода зависи от качеството на изходната. Не си струва и да я докарвате до състоянието на основа. Всичко трябва да е с мярка. Времето на активиране зависи от степента на минерализацията й, както и доколко са чисти електродите и керамичната колба.
Ако стрелката на индикатора P1 се намира в зелената зона, нужно е да съкратите времето за активиране до 10-15 минути. Мъртвата вода в колбата трябва да има кисел мирис, а живата – едва доловим мирис на основа или изобщо да няма миризма. Не бива да има и вкус на основа. Ако го има, значи е необходимо да съкратите времето на активиране или да използвате вода, изчистена от соли. Когато активирате дестилирана вода с накиснати шунгити силиции, стрелката на индикатора се намира в жълтата зона или на нулата. В този случай времето за активиране е от 40 минути до 1 час. Така че следете индикатора. Необходимо е да чистите електродите и керамичната колба веднъж на 2 седмици. За живата и мъртвата вода са написани много книги, можете да ги намерите в книжарниците и в интернет. Искам да си нося жива вода на работата. Къде е за предпочитане да се съхранява, след като я приготвя? Живата вода не запазва свойствата си за дълго. За 1 час ОФП се повишава към плюса с около 50-80 единици. След 7 часа това все още е добра вода, но вече не е жива, ОФП е в плюсовата зона. Ако я носите с себе си, по-добре да е в добре запушена стъклена или пластмасова бутилка. Мисля, че термосът не е задължителен. Водата ще запази структурата си, не зная до кога, може за седмица, а може и за месец. Само зная, че структурата на светената вода се запазва дори година. По-високата алкалност на водата, значително превишаваща тази на организма, може ли да наруши баланса му и да навреди? Не бива да стигате до там. Всичко трябва да е с мярка. Живата вода не е способна да навреди, а може да регулира рене на организма. Дестилиране за информационно изчистване. Дестилиране вместо филтриране. Може ли да се използва само мембранно изчистване и накисване на силиции и шунгит за едно денонощие? Структурата на водата и записаната в нея информация не е едно и също. Може да се промени структурата, но повтарям, информацията се изтрива единствено с разтопяване или изпарение. Разбира се, използвайте това, което ви е достъпно. Купих си домашен дестилатор от италианска фирма 4 литра за 5 часа. Получава се вкус на вода, но онова, което остава в дестилатора, всеки път ме хвърля в ужас. Напипане от айката е лигава като сапун и мазна, а миризмата е отвратителна, да ти се доповръща. Сами виждате каква вода сте пили преди. Доколкото разбрах, това е настолен дестилатор, в който водата в резервуара към уреда се изпарява напълно. Но това не е хубаво. Колкото по-мръсна е тя там, където се подлага на изпарение, толкова по-лошо е качеството на дестилата. Моят уред работи с течаща вода, резервуарът непрекъснато се допълва с прясна вода. Освен това след всеки 5 литра получен дестилат аз сменям водата в резервуара. Така че какъвто и дестилатор да имате, сменяйте водата, не я оставяйте да стигне до отвратително състояние. След работата на активатора във водата се появяват бели парцали. Не падат на дъното като утайка, а плуват навсякъде. Това нормално ли е? Водата, която ползвате, е твърда. Трябва или да намалите времето за активиране, или да използвате дестилирана вода, или филтър за обратна осмоза. След дестилирането водата има неприятен вкус. Възможно е дестилаторът ви да не е качествен. В такъв случай преди употреба оставете водата да престои 2 денонощия в открит широк съд. Можете да замените пластмасовите бутилки с 30 литров емайлиран бидон, в който поставете силиции и шунгит. Аз съм лекар и се ядосвам, като гледам как заблуждавате хората. Не бива да се пие дестилирана вода. На организма му е нужен калций. Искате да направите хората инвалиди ли? Освен това дестилираната вода отмива от организма минералите. Да видим какво твърди самото Министерство на здравеопазването за водата и калция. Според официалните данни възрастният човек трябва да получава средно в денонощие около 1000 мг калций, а децата – 1500 мг. Но ако се замислим, да се спазва такава норма е твърде трудно. Специалистите от Научно-изследователския институт по епидемиология, микробиология и хигиена са доказали, че съдържанието на калций в питейната вода трябва да бъде най-малко 30 мг. Сметнете колко литра вода трябва да се изпият на ден, за да достигнете нормата от 1000 мг калций, ако в 1 литър се съдържат 30 мг, около 3 кофи. А че дестилираната вода отмива от организма минералите, аз съм съгласен. Само че какви? Отлаганията на соли в ставите и по стените на кръвоносните съдове, да, безусловно. Също и от междуклетъчните пространства.
Само че от самите клетки без тяхното съгласие никакви минерали не могат да бъдат отмити, защото за тази цел си имат мембрани, които изпълняват съответните функции. Ако ви потопят във вана и ви киснат няколко часа, дали от вас ще излязат някакви соли? Помислете си. За какво са нужни шунгитът и кремъкът? Това е общо известно. Макар че зависи на кого. Така че по-добре да обясня. Преди всичко и шунгитът, и силицият участват активно в изчистването на организма от шлаки и токсини, което е нашата цел, защото в чистия организъм енергията тече свободно. Кремъкът силицият е микроелемент, без който организмът не може да функционира. Ако липсва, всички останали микроелементи и витамини не се освояват и се развиват множество заболявания, просто така, по неизвестни причини. Нещо повече, нарушава се предаването на енергия от мозъка към тялото и се губи контролът над процесите за поддържане на живота. Силицият е особено необходим на бременните жени. Всички видове паразити го поглъщат в огромни количества, използват го за изграждане на тъканите си. Това е още една причина, заради която е необходимо бързо да се отървем от неканените и лакоми гости. Кремъкът има органичен произход. Камъчетата са се образували преди милиони години при измирането на колонии живи организми. А това означава, че силицият не е просто химически минерал, а органично активен елемент, който се освоява лесно. Най-добре използвайте сиви или черни камъчета. Ако пиете бутилирана вода, защо не пуснете вътре няколко от тях, да постоят 2-3 дни? Това е толкова лесно и необходимо за организма. Кремъкът е запаметил древната информация и също структурира водата и я съживява, изчиства я. Микроорганизмите и чуждите примеси падат в утайката, ето защо ако накисвате силициев неизчистена вода, отливайте долния слой от 3-4 см. Можете да преварявате такава вода, но не и самите камъчета. Шунгитът също изчиства водата благодарение на уникалната си структура, както и силикатите в състава му. В миналото, а някъде и днес са облицовали дъното на кладенците с кремък или шунгит. А Петър Първо Римско издава указ войниците да носят в раниците си шунгит, за да обеззаразяват водата си при поход. Структурата му е необичайна. Минералът се състои от кухи сферични молекули на въглерода, фулерени. Образувани са от шестоъгълници и петоъгълници. До неотдавна се смяташе, че въглеродът има само три форми – диамант, графит и карбин. Точно фулерените структурират водата и придават лечебни свойства. По някакъв начин те избавят организма от ненужното и вредното и му помагат да попълни липсата на необходимото. И до сега не е открита тайната за произхода на шунгита, чиято възраст е повече от 2 милиарда години. Съществува хипотезата, че това са останки от планетата Фаетон, която се е сблъскала с Земята. Хипотезата се основава на факта, че шунгит се среща само на едно място, в Карелия, а фулерени на други минерали, само в местата, където са паднали метеорити. Шунгитът изчиства водата от различни примеси на хлорорганични съединения, нитрати и нитрити, излишната мед, манган, желязо, отстранява мътността, вкуса и миризмата й. Наистина той насища водата с соли и микроелементи, но в малка концентрация, оптимална за организма, освен това я обеззаразява, така че може да се пие половин час по-късно, без да се преварява. Фулерените преминават във водата в хомеопатични количества и я правят лечебна. Може да се използва за лечение и профилактика на анемии, алергии, астма, гастрит, заболявания на черния дроб, жлъчката и бъбреците, срещу диабет, сърдечно-съдови заболявания, при намален имунитет и синдрома на хроничната умора. Освен това подмладява организма, полезно е такава вода и да се пие, и да се измивате с нея, без да я избърсвате. Шунгитът трябва да се накисва във водата за 2-3 денонощия. Количеството на камъните се изчислява така минус 100 на 1 литър вода. И шунгитът, и кремъкът трябва добре да се измиват веднъж в седмицата, ако водата не е дестилирана. Според мен камъните следва да се използват най-много една година, защото неминуемо се покриват с налеп от соли. Когато такъв налеп се получи, необходимо е камъните да се потопят в 2% на разтвор на оцетна киселина или подсолена вода за 2 часа, сетне да се изплакнат с обикновена вода 2-3 пъти, да се пуснат за 2 часа в разтвор на хлебна сода и отново да се изплакнат. Преди първото използване шунгитът трябва добре да се измие, както и да не е в голямо количество, защото поначало камъните дават излишно силна минерализация.
Както вече сте разбрали, лично аз не пия просто дестилирана вода, а накисвам в нея шунгит и силиций. Съветвам ви и вие да правите същото. Особено ако се придържате към мнението, че водата без никакви соли е вредна, и сте убедени, че разтворените в нея соли могат да се усвояват от организма. Ами на здраве! Силицият и шунгитът насищат водата не само с силиции, но и с калций, желязо, магнезий, калий, фосфор и други необходими елементи. Само че за разлика от обикновената вода минерализацията от шунгита е минимална и безвредна за организма. Едни казват, че не бива да се пие дестилирана вода, вие казвате, че трябва. Едни твърдят, че солта е нужна на организма, а вие, че не е. На кого да вярваме? Съществуват различни и противоречиви теории на тема здраве. Всеки специалист, убеден в своята теория, също би открил в моите данни редица неточности и спорни въпроси. Ако съберем всички специалисти, те никога няма да стигнат до единно мнение. Всеки ще твърди, само нашата теория е най-точна, само нашата истина е най-правилна. Колкото специалисти, толкова мнения. Особено на тема вода, както се оказа, най-непроученото вещество в природата. Но докато те се споразумеят, ние с вас благополучно ще умрем. На кого да вярвате? Само на себе си, разбира се. Убедете ме, че точно този или онзи специалист говори неоспоримата истина. И моите знания не са последната инстанция. Единствената сигурна отправна точка са законите на природата. Наблюдавайте я. Питейната вода на земята се пречиства с изпарение. Ако нямаше дъждове, нямаше да има нито реки, нито езера, нито извори. Животните не лижат готварската сол, употребявана от цивилизацията, а минерали. Защо го правят, учените не знаят или се правят, че не знаят. Трябва да слушате себе си. Във всеки го от нас все още тлее искрицата знание, дарено ни от природата. Цивилизацията се опитва да я угаси с всички достъпни начини. Може да я разпалят само живата вода, живият въздух, живата храна. За съжаление не всеки е способен да разбере това. Няма да се осъзнаете, докато сте зависими от мъртвите продукти. Както казва Исус Христос, не разбирате думите на живота, защото пребивавате в смъртта. За да се осъзнаете, трябва да се отървете от зависимостта. Точно това ви обяснявам. Друг път няма. Кристалният камертон. Говорите глупости. Това не яш, онова не пий. Аз и така имам резултати с трансърфинга, без тези тъпоти. Дилетантски подход. Разбира се, трансърфингът ще работи, къде ще иде. Въпросът е колко ефективно работи. Вие самите избирате за себе си нивото на силата, която ще получите. Някой иска да постигне съвършенство, друг се задоволява с по-малко. Аз се ориентирам към първите, затова ви давам информация на къде да вървите. Но само вие решавате какво ви е нужно и какво не. Възможно е след време убежденията ви да се променят, кой знае. За сега просто приемайте информацията за сведение. Това не означава да се съгласявате или не, да спорите или не, да отхвърляте или не. Разбирате ли? Вашата способност да управлявате реалността е право пропорционална на величината на свободната ви енергия и ясното ви съзнание. В несъзнателния сън вие сте безсилни, сънят ви се случва и ви управлява, защото съзнанието е пасивно, захвърлили сте руля на управлението, а енергията на намерението бездейства, двигателят е изключен. Това е първото, низшето ниво. В осъзнатия сън вие вече почти сте се събудили, това е второто ниво. Но ако съзнанието ви все още не е достатъчно ясно, не сте способни да повлияете на хода на съня и ще ходите като замаяни, сякаш сте дрогирани. Да продължим по стълбицата на нивата. Например, вие ясно осъзнавате, че това е сън, и разбирате, че бихте могли да управлявате събитията. Но внезапно откривате, че силата ви не действа. Макар да разбирате, че спите, нищо не можете да направите, преследват ви кошмари, а сте безсилни. Това показва, че енергетиката ви е ниска. Вие или сте болни, или сте махмурли, или просто сте слаби. Следващото ниво, ако степента на осъзнаването и енергетиката ви е достатъчно висока, сте способни да правите всичко, да летите, да влияете на персонажите в съня, да ги подчинявате на волята си. Но все още не можете да избирате сценария на съня. Защо? Ами защото не ви стига енергия. Когато засилите енергетиката си, ще се издигнете едно ниво по-нагоре, където ще сте способни да диктувате развитието на съня, да бъдете пълновластен господар. Но ето че сте се събудили. Какво се е променило?
Реалността много по-малко се поддава. В съня тя е пластична, щом помислите за нещо, то веднага ви се подчинява. А наяве реалността е като смола, не се поддава веднага. Но нали принципите са същите? Колкото по-големи са енергетиката и осъзнатостта, разполагате с толкова по-голяма сила. Висшето ниво е просветлението, когато съзнанието е толкова ясно, че виждаш всичките си предишни животи и осъзнаваш същността на Вселената, а енергетиката се повишава до толкова, че можеш свободно да летиш и да местиш всякакви предмети. На някого това му е нужно, а на други го – не. Затова ви казвам, изберете своето ниво на силата. Не искате да вървите по-нататък, никой не ви кара. Тук става въпрос как да повишите свободната си енергия и да постигнете максимална яснота на съзнанието по най-простия и естествен начин – с вода, храна и въздух. Всичко, за което пиша, е проверено на практика. В съзнанието действително се извършват забележими промени. Усещанията са необикновени, трудно е да се опишат, но аз бих ги характеризирал като проясняване. Разкрива се същността на нещата, реалността се вижда такава, каквато е, всичко става ясно, сякаш се разкъсва пелена. Що се отнася до енергията, задейства се решимостта да имаш и да действаш. И силата на намерението, и яснотата нарастват постепенно и всекидневно. Няма нужда от никакви медитации и специални тренировки. Всичко е просто и е следствие от промяната на фундаменталните съставни части – водата, храната и въздуха. В древността, когато природата е била първична и чиста, водата и въздухът не са имали такова критично значение. Но сега имат. Някога хората са били надарени с свръхспособности. Но защо сега трябва да се изработват с насилие над себе си? Всичко ще стане лесно и органично, ако се върнем към своето първоначално чисто състояние, което сме имали в детството си. Тогава сме имали сила на душата, но сме нямали разум. Сега имаме разум, но сме изгубили силата на душата. Време е да се здобием с единство между тях. Не да го изработим като получена отвън способност, а да си го върнем като законна, но изгубена способност. Да изчистим тялото си, да изчистим съзнанието си, да се събудим от вцепенението, да си спомним. Това е естественият път, за който говори древното знание, просто и непретенциозно. Вие сте това, което ядете, пише в древноиндийските текстове. Как да го разбираме? Аз какво съм, морков или кренвирш? Или не, пастичка? Разбира се, това не е смисълът. По отношение на външното намерение човек е като камбанка. Ако замърсява организма си с неестествена храна, се покрива с мъх и престава да звъни чисто. Външното намерение не реагира на приглушен звън. По същия начин самата обрасла с мъх камбанка не възприема движението на намерението. Но ако тялото и съзнанието са чисти, човек звучи като кристален камертон, влизайки в резонанс с вибрациите на силата, затова и силата му е подвластна. Преди да изчистите съзнанието си, е необходимо да започнете с тялото. Ако човек не проумява това, бих казал, че прилича вече не толкова на обрасла с мъх камбанка, а по-скоро на рок на овен, в който колкото и да духаш, няма да чуеш нищо. Прочетете апокрифните евангелия, там има всичко, и суровоядство, и изчистване на организма, и антипаразитна програма. Например, вече е широко известно евангелието на есеите, написано на древноарамейски език. Дълго време се е пазило в секретните архиви на Ватикана и е било преведено за пръв път от Едмонд Шекели Зекели. Ето няколко откъса от него. И мнозина болни и нечисти последваха словата на Исус и се втурнаха към брега на реката. Свалиха обувките и дрехите си, постеха и отдадоха телата си на ангелите на въздуха, водата и слънчевата светлина. И ангелите на майката земя ги поеха в обятията си, изпълвайки телата им както отвътре, така и отвън. И всички те видяха как цялото зло, всички грехове и нечистотия постепенно ги напускат. И когато те приеха кръщението, ангелът на водата влезе в телата им и от тях изтече всичко отвратително. Цялата нечистотия на миналите им грехове и като планински водопад от телата им изригна поток от твърда и мека мерзост. И земята, където водите от тях изтичаха, беше толкова замърсена, такова ужасно зловоние се носеше, че никой повече не можеше да остане там. И дяволите напуснаха телата им като многобройни червеи, гърчещи се от безсилен гняв, след като ангелът на водата ги изгони от вътрешностите на синовете човешки. И после ги осени силата на ангела на слънчевата светлина и червеите загинаха в отчаяната си агония.
и всички трепереха от ужас, гледайки цялата тази мерзост на сатаната, от която ги избавиха ангелите. И не мислете, че е достатъчно ангелът на водата да ви прегърне само отвън. Истина ви казвам, нечистотията вътре е много по-голяма от онова, което е отвън. И този, който се изчиства отвън, но вътре остава нечист, прилича на гробница, ярко боядисана отвън, но вътре пълна с всякаква ужасна мръсотия. И затова позволете на ангела на водата да ви даде кръщение и отвътре, за да се освободите от всичките си минали грехове и да станете чисти отвътре като речната пяна, изкряща в слънчевите лъчи. И така, намерете голяма тиква, чието стебло е колкото човешки бой. Изведете всичко отвътре, за да стане куха, и я напълнете с вода от реката, която е нагрята от слънцето. Окачете я на дървесен клон и паднете на колене пред ангела на водата и позволете стеблото на тиквата да влезе в задния ви отвор, за да проникне водата в червата ви. И останете на колене пред ангела на водата и се молете на живия Бог, за да ви прости всичките ви минали грехове, и се молете на ангела на водата, за да освободи вашето тяло от всичко нечисто и болезнено. Сетне позволете на водата да излезе от вашето тяло, за да отнесе всичко нечисто и зловонно, принадлежащо на сатаната. И ще видите със собствените си очи и ще усетите със собствения си нос цялата нечистотия и мерзост, оскверняваща храма на вашето тяло, и всички грехове, обитаващи тялото ви и причиняващи ви всевъзможни страдания. Истина ви казвам, кръщението с вода ви избавя от всичко това. Повтаряйте кръщението с вода всеки ден от вашия пост до тогава, докато не видите, че изтичащата от вас вода не стане чиста като речна пяна. После предоставете тялото си на реката и там, в обятията на ангела на водата, въздайте благодарност на живия Бог, че ви е освободил от греховете ви. Това кръщение ознаменува раждането ви в новия живот. Защото вашите очи занапред ще виждат, а вашите уши ще чуват. Истина ви казвам, който убива, убива сам себе си, а който яде плътта на убити животни, яде телата на смъртта. Защото в кръвта му всяка капка от тяхната кръв се превръща в отрова, тяхното дихание се превръща в неговото дихание в зловоние, тяхната плът в неговата, в гнойни рани. И така тяхната смърт ще стане негова смърт. Не убивайте и не се хранете с плътта на своята невинна жертва, за да не станете роби на сатаната. Защото това е път на страдания и води към смъртта. Но изпълнявайте волята на Бога, за да могат неговите ангели да ви служат по жизнения ви път. И така, подчинявайте се на неговите слова. Вижте, аз съм ви дал всички треви, които дават зърно, растящи по цялата земя, и всички дървета, които дават плодове, за да се храните с тях. И на всеки земен звяр, и на всяка летяща птица, и на всичко, което пълзи по земята и в което има диханието на живота, съм дал всички зелени треви да се хранят. Също и млякото на всички същества, движещи се и живеещи на земята, трябва да е ваша храна. Както им дадох зелените треви, давам на вас тяхното мляко. Но не бива да ядете тяхната плът и кръв. Не убивайте нито хора, нито зверове, нито онова, което ще стане ваша храна. Ако приемате жива храна, тя ще ви изпълни с живот, но ако убивате храната си, тя ще убие и вас. Защото животът произхожда само от живот. Защото всичко, което убива вашата храна, убива и вашите тела. А всичко, което убива вашите тела, убива и вашите души. И телата ви стават това, което е вашата храна, както вашият дух става това, което са вашите мисли. Ето защо не се хранете с нищо, което е било разрушено от огън, студ или вода. Защото обгорялата, изгнилата или замразената храна също ще изгори, разложи или замрази вашето тяло. Не ставайте като глупавия орач, който засял земята си с сварени, замразени и изгнили семена. И когато дошла есента, на полята му нищо не се родило. Бъдете като орача, който засял полето си с живи семена, и полето му родило живи житни класове, и то 100 пъти повече, отколкото засадил. Как да си приготвяме хляба, учителю, без огън? Овлажнете пшеницата, за да влезе в нея ангелът на водата. Поставете я на въздух, за да може и ангелът на въздуха да я прегърне. И я оставете от сутринта до вечерта под слънчевите лъчи, за да слезе в нея ангелът на слънчевата светлина. Едва след благословията на трите ангела във вашата пшеница ще поникнат кълновете на живота. Счукайте зърното и направете тънки питки, каквито са правили вашите прадеди при бягството си от Египет.
Отново ги поставете под лъчите на слънцето, щом се появи, и когато се издигне в самия си зенит, ги обърнете от другата страна, за да ги обгърне и там ангелът на слънчевата светлина, и ги оставете, докато слънцето не залезе. Защото ангелите на водата, въздуха и слънчевата светлина са отгледали пшеницата на полята и точно те трябва да приготвят и вашия хляб. И същото слънце, което чрез огъня на живота е позволило на пшеницата да израсте и да озрее, трябва да изпече вашия хляб на същия огън. Защото огънят на слънцето дава живот на пшеницата, на хляба и на тялото. А огънят на смъртта погубва пшеницата, хляба и тялото. А живите ангели на живия Бог служат само на живите хора. Защото Бог е Бог на живите, а не на мъртвите. Не варете на огън, не смесвайте нещата едно с друго, за да не заприличат червата ви на блато с зловонни пари. Ако смесвате в тялото си всички видове храна, ще изгубите покоя на тялото си и там ще се разрази безкрайна война. Апокрифите са текстове, отхвърлени от църквата. А защо са отхвърлени? Защото са били неудобни. По същия начин и аспектите на транссърфинга, които излагам тук, могат да бъдат неудобни и неугодни. Но аз не съм го измислил. Както беше казано по-горе, вашите очи занапред ще виждат, а вашите уши ще чуват, В крайна сметка не само тялото ви ще се изчисти, но и съзнанието ви ще се проясни, ето за това е нужно това. Така че ако някой смята, че тук говоря глупости, не е адресирал правилно претенциите си. И ако за някого някаква част на транссърфинга стане апокрифна, това също няма да ме разстрои. Все едно, аз ще правя това, което е необходимо. Живият въздух, може да ви се стори, че съм се вманиачил на темата всичко да е естествено. А какво да правя? Ако от всички страни те атакуват паразитите на тялото, съзнанието, химията, синтетиката и другата мръсотия на матрицата, как да се опазим от тях, къде да избягаме? Може, разбира се, изобщо да загърбиш цивилизацията и да се заселиш в недокоснато кътче на природата, както правят дауншифтерите. Има такова явление, дауншифтинг, когато, например, преуспяващ топ-менеджер внезапно откача, захвърля всичко и се забива в някакви глухи дебри да води естествен начин на живот. Явно е, че някои хора се събуждат и осъзнават, животът макар и в златната килийка на матрицата, но в състояние на постоянна борба и стрес, не е живот. Това обаче не е най-добрият изход, а и не всеки може да си позволи подобно нещо. Цивилизацията си има и плюсовете. Но от щетите и трябва да се спасяваме с собствени сили. Ако сам не се погрижиш за себе си, няма кой да се погрижи. Дори транссърфингът няма да изчисти за вас продуктите, водата и въздуха, трябва да го направите вие самите. Организмът на съвременния човек действително е в постоянен стрес и борба за оцеляване. Не го забелязваме, защото ресурсите му са големи, но не са безгранични. Всичко все някога свършва. Околната среда е изключително неблагоприятна за живот. Нещо ново ли казах? Това така е набито в съзнанието ни, че отдавна сме свикнали с него и сме престанали да му обръщаме внимание. Точно така се замъглява съзнанието и потъва в сън. Да, замърсяването е факт, но все пак живеем, нали? Това е все едно да фучиш с много скъп автомобил, нали организмът ви е скъп? По каменист път с дупки и да не ти пука, кара си човекът, какво от това? И така, по последни данни и науката си има плюсове. Човешкият организъм харчи 80% от вътрешните си резерви за осигуряване на възможност да съществува. Безспорно, тревожен сигнал. Безспорно е обаче, че почти никъде не се споменава за замърсяването в помещенията. Макар че тук няма нищо странно. В случая е налице явление, за което вече писах. Системата работи така, че да замъгли съзнанието и да отклони вниманието от важните, ключовите въпроси. Защо непрекъснато се говори за газовете от автомобилите, за комините и страшния смог в големите градове, докато дрехите, обувките, съдовете за хранене и дори детските играчки от агресивната синтетика не безпокоят никого? Ами защото на системата не са изгодните. Нар. Здрави елементи. И забележете, деструктивното поведение се проявява незабележимо, тайно. Всичко изглежда така, сякаш никому не е нужно. Системата може да се преструва и то доста успешно, че се грижи за общото здраве и благосъстояние. А всъщност, вашето здраве не е грижа на абсолютно никого, цялата доброжелателна риторика е просто параван за отклоняване на вниманието.
Реалното положение показва, че отработените автомобилни газове и другите изхвърлени в атмосферата вещества не оказват толкова значително и разрушително въздействие върху нас, както въздухът в помещенията. А там градски човек прекарва 90% от живота си. Човек употребява вода и храна около 3 кг в денонощие, а въздух – повече от 20 кг. От какво се състои въздухът в помещенията? От невидим прах, дребни частици, аерозоли, от изпарения на бои и лакове, от домашна химия включително дрехите след химическо чистене, от изкуствени покрития и различни пластмаси. Дори твърдите метали имат миризма, молекулите им също се изпаряват, както и молекулите на течностите. А пластмасите, както и всички други химически вещества, се изпаряват интензивно. На кой глупак му е хрумнала мисълта, че миризмата на агресивните пластмаси е безвредна? Какви изчадия правят от тях дрехи, обувки и детски играчки? Кой изрод е започнал да произвежда опаковките на DVD-дисковете от пластмаса с отровни изпарения? Тези изпарения предизвикват главоболие, умора, раздразнителност, безпричинно безпокойство, алергия, депресия, намаляват работоспособността, остротата на мисленето и, разбира се, са причина за преждевременното остаряване. Вън прахът и микроорганизмите се разрушават, а в затвореното помещение се натрупват и се размножават. Вътре въздухът винаги е по-токсичен, отколкото отвън, десетки или стотици пъти, дори в големия град. Въздухът в помещенията не е само токсичен, той е мъртъв. Какво означава това? Същото като мъртвата вода. Живият въздух съдържа отрицателно заредени иони, това са молекули-донори, които имат свободен електрон. Той се среща в планините, на морето, при водопадите, в горите. Ако във въздуха преобладават положителни иони, молекули-вампири, тогава той не е просто мъртъв, а агресивен. Всички знаем, че след буря се диша леко, въздухът е свеж, жив. Това е вследствие на голямата концентрация на отрицателни иони. Ионизираният кислород се усвоява по-добре, което означава освен всичко друго и намаляване на риска от ракови заболявания. Живият въздух премахва умората, нормализира съня, повишава умствената и физическата работоспособност, както и сексуалното влечение. Но на никого не му пука. Мъртвият въздух намалява жизненият тонус и остротата на ума, предизвиква депресивни и тревожни състояния, потиска потенцията, причинява спонтанни аборти и намалява осъзнатостта. Човек потъва в сън наяве и действа като автомат. Кому е нужно това? Очевидно е на системата, на матрицата. Между другото, проблемът с мъртвия и токсичен въздух в помещенията се решава лесно. Не с филтри, не. Те няма да премахнат проблема, защото пропускат само ограничен процент въздух. Освен това, както всички електроуредите убиват отрицателните иони и произвеждат положителни в излишък. Изчистване и същевременно съживяване на въздуха трябва да се провежда в цялото помещение. Възможно ли е? Разбира се. Цивилизацията ни поднася както разрушаващи, така и съзидаващи плодове. Само че след първото трябва да следва адекватно второто, ала това не става. Защото така е необходимо на системата. Първите ионизатори на въздуха, известни днес като лампите на Чижевски, са създадени още в началото на 20 век от руския учен Александър Чижевски. Той пръв доказва, че отрицателните заряди предизвикват оздравяващ и подмладяващ ефект. Една от причините е следната. Елементите на кръвта са заобиколени с електрически заредени мембрани, благодарение на което кръвните телца се отблъскват взаимно. Когато отрицателният заряд намалее, те започват да се слепват, образувайки конгломерати. Вследствие на това вискозитетът на кръвта намалява, клетките й престават да изпълняват функциите си, енергетиката пада и т.н. по веригата на всички патологични следствия. Всички клетки на организма приличат на акумулатори. Те изискват постоянно зареждане. Получават го за сметка на отрицателните иони, а точно те са антиоксидантите. През белите дробове ионите проникват в кръвта и се разнасят по целия организъм, възстановявайки отрицателния заряд на клетките. Вследствие на това обменните процеси се активизират, енергетиката се повишава и организмът се съживява като лампичката на нова батерийка. А ако въздухът е мъртъв, електрическият заряд на клетките пада, метаболизмът се забавя, поради което лампичката угасва и възникват множество разнообразни заболявания. Вече са разработени редица модификации на ионизаторите, които са много по-компактни от лампата на Чижевски.
те едновременно изчистват въздуха и го съживяват. Принципът на изчистването е много прост. Отрицателно заредените йони се прикрепват към микрочастиците във въздуха и те падат на пода. Така целият обем на помещението се изчиства. След това е необходимо само по-често да миете пода. Йонизаторите изработват озон, но в ниски концентрации. Той е най-силният окислител, свободен радикал за организма. В малки дози обаче той е полезен, защото неутрализира химическите съединения и убива микроорганизмите, като по този начин дава допълнителен изчистващ ефект. Още в първите си експерименти Чижевски отбелязва, че живият въздух забавя стареенето на опитните мишки и продължава живота им с 30%. В същото време животните в помещение, където изобщо няма отрицателни йони, бързо умирали. Чижевски пише, нашият 40-годишен опит на работа в йонизирана атмосфера нито веднъж не ни е дал повод да отбележим някакво неблагоприятно влияние на този въздух. Никой от нашите сътрудници не е бил свидетел на заболяване или лошо самочувствие вследствие на вдишване на отрицателни йони. Специалните наблюдения над хора и животни, които водехме, не поколебаха увереността ни, че отрицателните йони се понасят добре и безболезнено от всички дори в значителна концентрация. Това потвърждават медицинските институти при многобройните проверки. На медиците им се налага да признаят и факта, че отрицателните йони оказват многостранно лечебно въздействие, докато техният недостиг може да се окаже катастрофа. През 1938 година Чижевски пише, че не е далеч времето, когато управляването на йонизацията на въздуха в обществените и жилищните помещения ще стане нещо обикновено, както управляването на осветлението, температурата и влажността на въздуха. Колко наивен е бил той. Вместо това го арестуват. Системата винаги неутрализира или отстранява онези, които и пречат. Макар че това не пречеше на държавното ръководство още от сталинските времена да използва йонизаторите за лично подобряване на здравето им. Например, Леонид Брежнев нарежда да се оборудват с уреда на Чижевски всички помещения на държавния апарат, включително вилите им. Може би заради това ръководителите ни управляваха страната до дълбока старост. Но и този факт не помага за разпространението на йонизаторите. Системата не го позволява преди, не го позволява и сега. Което не означава, че фаворитите на махалата не разбират и не осъзнават нищо. Напротив, те са най-осъзнатите елементи на матрицата. Но те не са свободни във волеизявата си, подчинени са на интересите на системата. Не помага дори фактът, че прилагането на йонизаторите значително увеличава ефективността на растениевъдството, животновъдството и птицевъдството. Главната пречка за широкото разпространение на идеята за обща йонизация е основният страничен ефект на влиянието на живия въздух върху хората, подобряване на здравето и осъзнатостта им. А това изобщо не е нужно на системата. Ще попитате, защо да не се оборудват с йонизатори поне клиниките, където се лекуват болни от сърце, от рак, от белодробни заболявания, недоносени бебета, на тях живият въздух им е нужен. Ами вредните производства, цеховете с електронно и друго оборудване, подводните лодки, нали там работят живи хора, и то до краен предел. Но това не е нужно никому. По време на Карибската криза нашите подводничари около 3 месеца курсираха във водите на Саргасово море, където температурата на водата е около 30 градуса. А температурата вътре в подводниците не пада под 50-70 градус. Представете си колко здрав е все пак човешкият организъм. Моряците издържат, но с колко години остаряха за тези 3 месеца? С 10? С 20? Интересно ми е дали поне космическите кораби са снабдени с йонизатори или космонавтите също предпочитат да изпробват доколко е здрав организмът им. Но за такова изпитание съвсем не е задължително да отидете в космоса или да се спуснете в дълбините в метална кутия, натъпкана с електроника. Забелязали ли сте, че като излизате от театър или кино, ви боли главата или се чувствате потиснати? Причината не е заради големия обем информация, а в факта, че в затворени помещения с изкуствена вентилация и много хора практически няма отрицателни йони. Хората издишват само положително заредени йони. Вентилационните системи убиват отрицателните йони. В сауните с електрическо загряване за разлика от естественото, с жив огън вместо отдих и отпускане се получава обратният ефект. Не знаехте ли?
търговските павилиони с хладилно оборудване, изложбените зали с компютри, кафенетата за бързо обслужване, метрото и множество други помещения, където има струпване на хора и техника, всичко това са места, където дишате мъртъв въздух. И на никого не му хрумва да постави в помещенията ионизатори. На пръв поглед е очевидно, посетителите ще се чувстват по-комфортно и ще искат пак да посетят даденото заведение. Но както изглежда, собствениците просто не са информирани. На системата, матрицата, това не е изгодно, оттук и всеобщото невежество, което е абсурдно недоразумение. Ще си кажете, ама не могат хората да бъдат толкова прости. Оказва се, че могат. Разбира се, наличието на мъртъв въздух в помещението не означава, че хората ще започнат да припадат и да се задъхват. Като правило симптомите се проявяват не толкова ярко и не привличат вниманието. Както казахме, ресурсите на организма са големи. Но защо да ги изразходваме? Още повече, че последиците от отравянето с мъртъв въздух могат да бъдат много сериозни. Реймонд Чандлър в чикагските си детективски романи описва как сухият горещ вятър, характерен за този град през лятото, предизвиква на електризиране на обстановката и хората стават неспокойни и раздразнителни. Очевидно е, че този вятър е пренаситен с положителни иони. И в много други градове духат такива ветрове с подобен ефект върху хората. Фред Сойка и Алън Едмондс пишат в книгата си ефектът на ионите, симптомите, описвани от хора, станали жертва на отравяне с положителни иони, са същите или подобни на онези, с които хората се обръщат към лекари, психиатри, психолози, оплакват се от неща, които на медицински език могат да се нарекат психоневроза на безпокойството. Това включва безсъние, неразумно безпокойство, необяснима депресия, постоянни простуди, раздразнителност, внезапна паника, пристъпи на абсурдна нерешителност и неувереност. Електросистемите, както и отоплителните системи, вентилацията и кондиционирането на въздуха в автомобилите аналогично убиват живите отрицателни иони. Нещо повече, по време на движение триенето на въздуха създава положителен заряд на корпуса, който привлича всички остатъци от отрицателни иони. Поради това шофьорът се предозира с положителни. А тъй като повишената концентрация на положителни иони намалява бдителността, можете сами да си направите изводите как това влияе върху вероятността от катастрофа. Статистиката на пътната полиция в някои страни дава следната картина. Когато вятърът духа от континента, катастрофите се увеличават два пъти. Защо? Очевидно е, че континенталният вятър за разлика от морския носи повишена концентрация на положителни иони. По време на дълъг път децата в автомобила капризничат, а съпрузите се карат, особено през зимата, когато прозорците обикновено са затворени. Защо да не поставите в колата си автомобилен ионизатор? Толкова е просто. Човек обаче обикновено мисли другояче, по-точно изобщо не иска да мисли, мързи го да помръдне пръста или гънката на мозъка си за собственото си благо. В самолетите, същата картина на изкуствена вентилация, отопление и триене на въздуха, поради което се появява същото пренасищане с положителни иони. И това пак не е нужно никому. Щом чуят неудобни и досадни проповеди за екология и здравословно хранене, хората махат с ръце и тропат с крака. Под екология сега следва да се разбира не само онова, което има отношение към околната среда. Отдавна трябваше да се загрижим за вътрешната екология, собствения ни организъм, защото чистотата има много голямо значение, което повечето хора не осъзнават и за което ми се налага постоянно да им напомням. Освен това академик Вячеслав М. Бронников се занимава и с проблема за екологията на духа. Идеологията и целите на школата за трансърфинг и школата на Бронников съвпадат, формиране на съзнателния човек. Разумният човек, Homo sapiens, е нашето минало. Бъдещето ни е осъзнатият, събудилият се човек. Какавидата, спяща в килийката, няма бъдеще. Ако до 20 век всичко е било естествено, сега всичко е синтетично. Жизнената среда се е променила напълно, значи и правилата за оцеляване в нея са се променили. Нима никой не го осъзнава? Ето защо съм принуден, вместо да обсъждам по-сложните въпроси за управляване на реалността, да обяснявам елементарни неща, без които нашият напредък е невъзможен. Ионизаторите са различни видове, за големи помещения, за средни, автомобилни и лични, които се окачват на гърдите. Обърнете особено внимание на концентрацията на озона, да е минимална.
Ионизаторът трябва да е предназначен за денонощна работа. Ако поднесете длан към него, ще усетите ионния вятър, макар че няма вентилатор. Отначало мирисът на живия въздух може да ви се стори необичайен. Трябва да свикнете с него. С времето ще престанете да чувствате миризма. Когато уредът започне да шуми, значи е време да промиете работната касета. Друго достоинство на ионизатора е, че може да се използва като аромалампа. С него можете да засилите благотворното действие на живия въздух, да си създадете определено настроение, да повишите работоспособността си, да премахнете умората и депресията. Вашето мнение е, че с миризмата на въздуха от ионизатора трябва да се свикне. Тя убива всичко живо. В интернет намерих такава неприятна информация за този уред. Мирисът на озон е относителен, лесно може да се сбърка с миризмата на отрицателните иони. Човек долавя мириса на озон дори в ниски концентрации. Обикновено в помещенията изобщо няма нито озон, нито отрицателни иони. Когато ионизаторът започва да работи, веднага се усеща. Ето защо казвам, че с миризмата на живия въздух трябва да се свикне. В природния въздух концентрацията на озон е 3-5 мкг/м3. Пределно допустимата му концентрация в помещенията е 30 мкг/м3. Както виждате, за да оцелеем в техногенната среда, е необходимо да използваме алтернативни технически приспособления, за да неутрализираме вредното въздействие на цивилизацията. А и какво друго да правим, щом искаме да живеем нормално? Тук споменах далеч не всички подобни приспособления. Например, още не сме говорили за проблема с електромагнитния смог, а това е реалност, и то доста плашеща. Потърсете сами допълнителна информация в интернет за полезните уреди, които компенсират онова, с което ни трови техногенната цивилизация. Нетрадиционното в езотериката, уважаеми читатели. Съдейки по отзивите за предаването «Музикален трансърфинг» по радиовълната на успеха, някои от вас и досега продължават да живеят в света на огледалните илюзии, дори след като са прочели книгите за трансърфинга, където се разчупват много стереотипи. Нима смятате, че физическата сила се състои в квадратните челюсти, силата на духа – в мощния глас, а силата на ума – в побелялата брада. Оказа се, че на някои чувството за хумор куца. Заспали сте, мили мой, слушайки приказки за силата, потънали сте в още по-дълбок сън в съня. Може би за вас трансърфингът се е оказал поредната илюзия? А всичко това е, защото книгите трябва да се четат, мислейки и събуждайки своя разум, а не да се слушат. Слушането е пасивен процес. Разбира се, много по-приятно е да изпаднеш в нирвана под акомпанимента на проникновения глас на Михаил Черняк. Не ти се иска, мързите да станеш и да се опомниш. Моят свят се грижи за мен. Може и да се погрижи, но това не е достатъчно. Трансърфингът е техника за събуждане от съня наяве, а не пособие за медитиращи. Вие самите трябва да положите усилия, за да се събудите, никой друг няма да го направи вместо вас. Макар че като видяхте предаването «Музикален трансърфинг», стана нещо непонятно, нещо наруши тишината и покоя на вашия сън. Учудени ли сте? Нещо не е наред ли? Още по-добре. Това са първите признаци на осъзнаването. Май е нужно от време на време да бъдете разтърсвани. Трябва да измисля още нещо за разчупване на съня. Ако илюзиите на някого са разрушени, изразявам своето печално съболезнование. Май си ме представяхте другояче, така ли е? Да, наближавам 50-те, обаче не можете да повярвате, нали? Всъщност аз се чувствам на не повече от 20, което се отразява и на външността ми. А какво очаквахте? Защо ви досаждам с разговори за живата вода, живия въздух и живата храна? Мислите, че само си чеша езика ли? Нищо подобно, всичко това действа и още как. Ето защо независимо дали ви харесва или не, преди да премина към по-сложните въпроси на трансърфинга, отначало ще завърша с основите на повишаването на енергетиката и осъзнатостта, защото без тези основи мнозина от вас няма да се издигнат на следващото ниво, ще бъде поредният сън в съня, отражение в отражението, поредната илюзия. Ще продължим разговора за силата от нетрадиционна, дори за езотериката, гледна точка.